Глава 9. Взех на време Роберт Хирш за тържеството при моя меценат Таненбаум. Днес не е обичайната ежемесечна благотворителна вечеря за бедни емигранти, обясни ми Хирш. Това е нещо много повече, празник. Раздяла, смърт, раждане и нов живот. Утре семейство Таненбаум ще получи подемство. Тази вечер ще празнуваме. Отдавна ли са тук? От 5 години. Просто изтеглиха номера им за квотата. Как са го постигнали? Та квотата е запълнена за години напред. Не знам. Може и преди това да са били тук, или пък имат богати роднини в Америка, а може би е просто късмет. Късмет ли? Късмет или случайност? Защо питаш? Нали години наред всички живеем с тях? Кимнах. Щеше ми се да не го забравяме постоянно. Така животът би бил по-прост. Хирш се засмя. Точно ти нямаш право да се оплакваш. Независимо от слабите ти познания по-английски, ти се предостави възможността да изживееш втората си младост. Наслаждавай се и не дай да хленчиш. Добре. Тази вечер ще погребем името Таненбаум, каза Роберт. От утре то вече няма да съществува. При получаване на подемство в Америка човек има право да си смени името. И Таненбаум, естествено, ще го направи. Не бих го упрекнал. И какво име ще вземе? Хирш се усмихна. Доста мисли по въпроса. Толкова време бе страдал от името Таненбаум, че изведнъж като баланс на всичко преживяно му се сторило, че то си е и най-хубавото. Искал да се приближи до великите имена в историята. Иначе е доста резервиран, но тук явно се проявил един траен комплекс от характера му. Семейството му предложило Баум, Тан или Небал, съкръщение от настоящето му име. Таненбаум се възпротивил. Реагирал така, сякаш искали да го принудят да участва в содомия. Сигурно не можеш да го разбереш. Напротив, но остави сантименталните забележки, които ти се въртят в главата. Е, с името Зомер е лесно, възрази ми Хирш. Имаше късмет с твоя еврейски двойник. Срещат се и множество християни с фамилията Зомер. С Хирш е малко по-трудно. Но името Таненбаум. Необходими са героични усилия да се казваш така, още преди човек да се реши да съществува. И това чак до смъртта. И какво име си избра най-накрая? Първо искаше да смени първото си име. На всичкото отгоре искаше да се казва Адолф. Като Хитлер. После го обладаха спомените за преживяното и какви злостни забележки биха проистекли от това в Германия. А искаше да си има типично английско име. И тази фаза премина. Изведнъж му се прииска да бъде възможно по-близо до пълната анонимност. Разгледа телефонния указател, за да открие кое е най-често срещаното име в Америка. Реши, че това е Смит. Имаше десетки хиляди Фред Смит. За него бе почти равнозначно на никой. Много е щастлив, че най-сетне ще може да потъне в морето на фамилията Смит. Утре е дългоочакваният ден. Таненбаум бе роден в Германия и бе живял там, но никога не се бе доверил напълно нито на немците, нито на европейците. Бе преживял инфлацията в Германия от 1918 до 1923 година и бе банкрутирал. Както и много други евреи в Германия на Вилхелм II, той бил страстен патриот, когато антисемитизмът все още е бил приеман за вулгарен и евреите можели да станат аристократи. Бил предоставил имота си като военен заем през 1914. При стабилизирането на инфлацията през 1923, когато 1 билион марки се равнявали на 4 марки, бил принуден да обяви фалит. Това той никога не могъл да забрави и по-късно всичко, което могъл, прехвърлил в Америка. Бе наблюдавал внимателно и инфлацията в Франция и Австрия, и се бе изплъзнал и от двете. Когато през 1931 година, две години преди нацизма, немската марка неочаквано бе блокирана, Таненбаум вече бе успял да спаси огромната част от състоянието си, прехвърляйки го в чужбина. Въпреки това запази бизнеса си в Германия. Блокажът на марката не бе вдигнат изобщо. Това бе проклятие за хиляди евреи, които не можеха да трансферират аварите си в чужбина и по тази причина трябваше да останат в Германия. Ужасната ирония се състоеше в това, че нестабилната банка, която бе предизвикала блокажа, бе еврейска банка, а демократичното правителство я бе предизвикало. Така немските евреи бяха възпрепятствани да избягат, а после се превръщаха в жертви, попадайки в концентрационните лагери. Във високите национал-социалистически кръгове това се считаше за една от най-остроумните шеги на историята.
През 1933 Таненбаум разбрал всичко, което се случило. Той бил обвинен с фалшиви доказателства във всички възможни грехове. Едно малолетно девойче, което изобщо не познавал, чрез майка си го обвинило в изнасилване. Доверявайки се на остатъците от немското правосъдие, той се оставил да бъде съден. Отклонил опита на майката да го изнуди с 50 000 марки, но бързо премислил и на втория опит се съгласил. Секретарят на криминалния отдел, зад когото стоял високо поставен партиен шеф, една вечер го открил и му обяснил какво го очаква, ако не прояви разум и не приеме. Сумата този път била значително по-висока. За сметка на това обаче Таненбаум и семейството му получили възможността да избягат през холандската граница. Таненбаум не вярвал, но не му оставало нищо друго. В крайна сметка подписал всичко, което поискали от него. После се случило онова, на което той изобщо не се надявал, семейството му наистина било пуснато през границата. Първо жена му и дъщеря му. Два дни по-късно, след като получил пощенска картичка от тях от Амстердам, предоставил остатъка от немските си акции на изнудвача. Три дни по-късно той също бил в Холандия. Сблъскал се с истински измамници. Започнало второ действие на трагикомедията. Паспортът на Таненбаум изтекъл, преди да получи американска виза. Опитал да получи продължение от немското посолство. Но в Холандия разполагал с ограничени средства. С имуществото си в Америка имал право да се разпорежда само той лично. Така че в Амстердам изведнъж се оказал милионер без средства. Трябвало да вземе назаем. Удало му се без проблеми. Успял и да продължи паспорта си, а после и да получи американска виза. Когато в Нью-Йорк взел от сейфа купчината акции, които притежавал, той целунал най-горната и решил да стане американец, да промени името си и да забрави за Германия. Но не я забравил. Продължил да помага на емигрантите, които били прокудени. Той бе нежен мъж, тих и скромен, съвсем различен от представите ми за него. Не пожела да приеме благодарностите ми за оказаната от него помощ. Това не ми струва нищо, обясни усмихнато той. Поведени към един салон, който премина в огромна трапезария. Застанах смаян на вратата. Господи! Възкликнах аз. Там имаше три огромни маси под форма на подкова, долепени до един бюфет. Те бяха до толкова отрупани с купички, плата и чинии, че не се виждаше покривката. Лявата странична маса бе покрита с всевъзможни сладкиши, сред които две гигантски торти, едната, тъмна шоколадова с надпис Таненбаум, а другата, с розов марципан и розички в средата, на която се пъчеше името Смит. Това бе идея на нашата готвачка Роза, обясни Таненбаум. Не можахме да я разубедим. Тортата Таненбаум ще се разреже и изяде днес. А тортата Смит, утре, когато получим поденство. Готвачката намира нещо символично в това. Как избрахте точно Смит? Попита Хирш. Майер също е толкова често срещано. А има и нещо еврейско в него. Таненбаум се замисли. Това няма нищо общо с еврейството, обясни той. Не искаме да се отричаме, но и не искаме ежечасно да носим смешното име на коледна елха. Наява хората сменят имената си няколко пъти в живота, казах аз. В зависимост от това как се чувстват. Много разумно. Гледах запленен кокошката в сос спортвайн, която стоеше точно пред мен. Таненбаум все още бе малко загрижен, че е наранил религиозното чувство на Роберт. Той знаеше за част от дейността му като еврейски макавеец в Франция и много го уважаваше. «Какво ще пиете?» – запита той. Хирш се засмя. «За този специален случай от най-доброто шампанско – Дом Периньон». Таненбаум поклати глава. «Нямаме от него». Само днес. Никакви френски вина. Не искаме да ни се напомня за нищо от миналото. Бихме могли да получим и холандско, и мозелвайн, но отказахме. Доста сме пили от тях. Америка ни прие. Затова днес предлагаме само американски вина и ракии. Надявам се, че ме разбирате. Хирш явно не го разбра. Но какво ви се е случило във Франция? Запита той. Върнаха ме на границата. И сега правите бойкот за отмъщение. Война на напитките? Що за хрумване? Не е отмъщение, обясни Таненбаум. Просто благодарност към страната, която ни прие. Имаме калифорнийско шампанско, нью-йоркско, чилийско бяло вино, бърбен. Нека да забравим, господин Хирш, поне днес. Как иначе може човек да продължава да живее? И проклетата ни фамилия?
искаме да започнем нов живот. Погледнах трогателния гребен човечец с бялата му корона от коса. Забравя, каква великодушна и наивна дума. Но под нея за всеки се криеше различен смисъл. Каква богата кулинарна изложба, господин Таненбаум, казах аз. Това стига за цял полк. Наистина ли всичко ще се изяде тази вечер? Таненбаум се разсмя, малко облегчен. Гостите ни имат огромен апетит. Моля, взимайте си, това е бюфетът. Всеки да си взима, каквото предпочита. Веднага грабнах едно желирано пилешко бутче в сос от портвайн. Какво имаш против Таненбаум? Попитах Хирш, докато обикаляхме огромния бюфет. Нищо, отвърна той. По-скоро имам нещо против самия себе си. Такой го няма. Той ме погледна. Забравя. Тросна се. Ако можеше да е толкова просто. Просто да забравим, за да не си нарушим спокойствието. Може да забрави само онзи, който няма какво да помни. Може би при Таненбаум е точно така, отвърнах миролюбиво и се заех с фенера на пилето. Може би трябва да забрави само загубените си пари, но не и загиналите. Хирш отново ме погледна. Всеки евреин трябва да помни загиналите. Всеки? Огледах се. Роберт, кой може да погълне всичко това? Какво разхищение само? Ще се изяде, отвърна Хирш по-успокоен. И то на две вълни. Днес се обслужва първата вълна, емигранти, които малко или много са успели, или академици, доктори, адвокати, които още не са успели, актьори, писатели, учени, които още не владеят добре английски, или не могат да го научат, накратко пролетариатът с високи якички, онези, които са се измъкнали. Повечето от тях не могат да си позволят достатъчно храна. Ами утре? Попитах. Утре останалото ще се получи на помощна акция за още по-бедни емигранти. Една примитивна, но действена помощ. И какво лошо има в това, Роберт? Нищо, отвърна той. И аз мисля така. Всичко това тук ли е приготвено? Всичко, отвърна Хирш, колко е вкусно само. В Германия Таненбаум имал готвачка унгарка. Затова можела да остане при еврейското семейство. Когато напуснал Германия, тя му останала вярна. Незабелязано го последвала в Холандия 2 месеца по-късно, с бижутата на госпожа Таненбаум в корема си, всичко във вид на отделни, красиви, нешлифовани камъни, които госпожа Таненбаум на времето и предала. Преди преминаване на границата Роза ги глътнала с 2 чаши кафе, малко сметана и няколко парчета лек сладкиш. После се разбрало, че не е било необходимо. Тя била руса, дебела, с сини очи и валиден унгарски паспорт, и изобщо никой не я проверил. А сега готви тук. Без никаква помощ. Никой не знае как го прави. Истинско бижу. Последното от великата традиция на Виена и Будапеща. Взех си една лъжица златисто кафяви пилешки дропчета. Бяха пържени с лук. Хирш премлясна. На това не може да се устои, обясни той, докато трупаше с лъжицата в своята чиния. Последния път една порция пилешки дропчета ме спаси от самоубийство. Със или без гъби? Попитах. Без, но с много лук. Нали помниш от лаонския катехизис, че животът се състои от различни слоеве, като всеки от тях има своята цезура. В повечето случаи те не съвпадат, така че всеки следващ слой подпомага предходния, който е бил прекъснат. Само ако всички слоеве съвпаднат, има огромна опасност. Това е времето на безпричинните самоубийства. И аз си имах подобен период. Тогава ме спаси ароматът на пържени пилешки дропчета с лук. Реших, преди да сложа край, да си похапна. Трябваше да изчакам, докато станат готови. Изпих и бутилка бира. Не беше достатъчно студена. Изчаках я да изстине. Започнах някакъв разговор. Бях много гладен и очаквах втора порция. Така идваха една след друга. И аз отново се върнах към живота. Това не е виц. Вярвам ти. Посегнах към лъжицата за сервиране, за да си сипе втора порция. Предпазна мярка. Срещу самоубийство, обясних му аз. Искам да ти разкажа една друга история, за която се сещам винаги, когато чуя тъжния завален английски, който говорят много емигранти. Напомня ми за една стара емигрантка, бедна, болна и безпомощна. Искаше да се самоубие и би го направила, но щом пуснала кранчето на гъста, изведнъж се сетила колко дяволски трудно е било да научи английски и че от няколко дни насам усеща, че го разбира по-добре. Изведнъж и се сторило жалко да се откаже.
Малкото английски било всичко, което имала и тя се вкопчила в него. Не бивало да отиде на вятъра и така оцеляла. От тогава винаги се сещам за нея, щом чуя емигранти да говорят с този прилежен и отсечен немски акцент. Повдига ми се и едновременно с това ме трогва до дъното на душата. Комичното ни предпазва от трагичното. Погледни онзи ред на засегнатите. Ето ги, тръгателни и благодарни, малко отпуснати, все още изпълнени с униние, стоят там, пред чиниите с салата от херинга, италианска салата и раздобив. Смятат, че са преодолели най-лошото. Опитват се да се преборят, макар и да гладуват. А всъщност най-лошото е още пред тях. Какво? Сега все още им е останала искрица надежда. Но връщането? Те си мечтаят за него. Като че ли всичко ще се оправи. Дори и да не си признават. Това ги крепи. Но си е чиста илюзия. И те не го вярват искрено. Просто се надяват. Никой няма да иска и да чуе за тях, ако се върнат. Дори и така наречените добри германци. Едните ще продължават да ги мразят открито, а другите – прикрито, защото имат гузна съвест. В бившата си родина ще се чувстват още по-тягостно и по-чужди, отколкото тук, където издържат, само защото вярват, че някой ден биха могли да се върнат с почести като жертви. Хирш се вгледа в редовете на гостите около бюфета. Изпадам в умиление. Толкова са послушни, прошепна той. Трогват ме и ме вбесяват, точно защото са толкова послушни. Ела да се махаме от тук. Всеки път се чувствам така. Но не се стигна до там. Открих виенски шницел, който не бях опитвал от години. Роберт, нали помниш първата заповед на Фибел от Лаон? Никога не оставай чувствата да ти развалят апетита. Това привидно е цинично, но всъщност е доста мъдро. Позволи ми да опитам шницела. Опитай го. Но по-бързо. Засмя се Хирш. Виждам госпожа Таненбаум да идва насам. Една червена фрегата с разпънати платна се спусна към нас. Тя беше закръглена, едра, благородна и сияеща. Господин Хирш, каза тя без дъх. Господин Зомер, елате. Ще режем тортата. Тази с шоколада. Помогнете ми да я разделя. Погледнах чудесния виенски шницел в ръката си. Хирш го видя. Параграф 10 от Лаонския молитвеник. Може да се яде всичко по всяко време, дори и виенски шницел с шоколадова торта. Шоколадовата торта бе погълната набързо. Стори ми се, че след това Таненбаум изгледаше по-щастлив. От какво живеете сега, господин Зомер? Попита ме плахо той. Разказах му за работата си при братята Силвър. Това трайно назначение ли е? Попита той. Не, ще остана там може би 2 седмици и ще приключа. Разбирате ли нещо от картини? Недостатъчно, за да мога да ги продавам. Но все пак нещо разбирам. Защо? Познавам един човек, който си търси помощник. Нещо подобно на това, което вършите сега. Без да ви обявява пред властите. Както прецените. Не е спешно. Обадете ми се, щом разберете кога приключвате. Погледнах го изненаден. Дни наред се питах какво ще правя, когато приключа работата при Силвър. Трябваше да работя на черно. Такава работа трудно се намира, а ако се намереше, беше много зле платена. Свободен съм. Мога да напусна Силвър, когато си поискам, отвърнах му бързо. Таненбаум възрази. Не е толкова спешно. Ако се обадите след седмица, ще имам достатъчно време. Трябва да се обадя на моя познат. За нищо на света не бих искал да пропусна случая, господин Таненбаум. Аз също, отвърна той. Нали гарантирах за вас? Той стана. Танцувате ли, господин Зомер? Само с принципите си, иначе не. Отдавна съм забравил, че ще имам такава възможност. Поканили сме някои младежи. Трудно е в днешно време да се създаде ведра атмосфера. Човек винаги се чувства малко виновен. Но бих искал семейството ми поне веднъж наистина да се весели. Особено дъщеря Мирот. Човек не бива вечно да изчаква необходимия случай, нали? Наистина не бива. А това е все пак нещо като благотворително тържество. Навсякъде се прави по време на война. В Нью-Йорк дори на няколко седмици. Лицето на Таненбаум изгуби загрижения си вид. Смятате ли? Да, може би до някъде. Нека ви е сладко. Това радва жена ми. И Роза, нашата готвачка. В 11 часа ще има още едно хапване. Тогава ще стане готов гулашът. Вече ври от следобед. 2 вида. Препоръчвам ви този посегедински. Поканилите за гулаша.
попита Хирш. Кимнах. Вари се в големи казани, продължи той. А се яде в ограничени кръгове. Приятелите на семейството дори получават от него в купички скъпачета за вкъщи. Най-вкусният гулаш в Америка. Изведнъж той замлъкна. Виждаш ли онази там, която поглъща ябълковия пай с сметана все едно, че живота ти зависи от това? Погледнах в посоката, която ми посочи. Това не е онази, а една изключително красива млада дама, отвърнах му. Какво прелестно лице! Погледнах още веднъж натам. Как ли е сбъркала да влезе тук, в това тъжно общество? Да няма скрити дефекти? Или пък слонски глезени, или ханш като тъпън? Нищо подобно. Почакай, докато стане. Тя е съвършена. Глезените й са като на газела. Колената, като на Диана. Бюста ти е като от мрамор. Можеш да използваш всяко изтрито клише и то ще й пасне. Името й е Кармен. Е, и? Запитах в напрегнато очакване. Какво е станало с нея? Глупава е. Нашето прекрасно създание е глупаво. И не просто глупаво, а пословично глупаво. Това, което постигна с ябълковия пай, за нея представлява огромно натоварване, след което трябва да си почине. Жалко, въздъхнах аз. Напротив. Възрази Хирш. Впечатляващо. Защо? Точно защото е така неочаквано. Статуята е още по-глупава. Но тя не говори, а тази говори. Стига де, Роберт. Откъде я познаваш? От Франция. Веднъж съм я изваждал от клопка. За нея беше крайно време да изчезне. Исках да я взема с себе си. Отвън имах кола с дипломатически номер. А тя поиска да опакова и вземе роклите си, точно когато гестапо настъпваше. Не бих се очудил и ако пожелаеше да отиде да се накъдри при фризьора. За щастие нямаше фризьор. Но поиска и да закуси. Смяташе, че ако не закуси, това носи нещастие. Искаше да вземе и остатъка от круасаните и мармалада за изпът. Треперех от нерви. Най-сетне тя се качи в колата, четвърт час преди да се появи патрулът на гестапо. Това не е просто глупост, казах аз почтително. Това е защитната магия на опрощаващото равнодушие. Дар Божи! Хирш кимна. По-късно отново чух за нея. Тя, като красив, но прогнил кораб, бе преплувала през всичко, като между Сцила и Харибда. Попадала е в невероятни ситуации и нищо не й се е случило. Неописуемият и непокизан би обезоръжил дори и убиец. Дори не е била изнасилена. Естествено, пристигна с последния самолет от Лисабон. И какво прави сега? С късмета си на свещена крава веднага получи работа. Като манекен. Не си я намери тя, това би било прекалено голямо натоварване, а просто я предложиха. Защо не е в киното? Хирш повдигна рамене. Не пожела. Прекалено е напрегнато. Няма амбиции, нито комплекси. Странна жена. Посегнах към парче баница. Разбирах защо Хирш бе впечатлен от Кармен. Онова, което той постигаше с дързост и отчаяно презрение към смъртта, тя постигаше без никакво усилие. Явно за него тя излъчваше непреодолимо привличане. Погледах го. Разбирам, казах най-сетне. Но до кога може да се издържа такава глупост? Дълго, Лудвик. Тя е най-голямата авантюра, която може да съществува. Интелигентността е досадна. Познати са пътищата и може да се предвиди реакцията. Докато тя е винаги нова, нелогична и затова таинствена. А какво повече би могъл да иска човек? Не отговорих. Не знаех дали ме занасяше или наистина го мислеше. Изведнъж ни наобиколиха близнаци, които бяха последвани от няколко познати на Джеси Штайн. Всички бяха обхванати от прекалена ведрост, която ти къса сърцето. Безработните актьори, които през деня продаваха чорапи, а всяка сутрин проверяваха дали не са им се появили прекалено много бръчки за ролите им на млади любовници, с които преди десетина години бяха напуснали Германия, също бяха тук. Те говореха за това, както и за своята публика, като че ли вчера са били на сцената. За няколко часа под бляскавите полилеи на Таненбаум се държаха така, както смятаха, че ще ги посрещнат, като се върнат обратно в родината си. И създателят на кървавия списък беше там, един особено жаден за мъст, безпринципен бунвиван, на име Колер. Той стоеше до равик и гледаше с мрачен поглед остатъците от бюфета. Разширихте ли кървавия си списък? Попита го иронично Хирш. Колер кимна енергично и мрачно. Още шест, които трябва да бъдат разстреляни веднага след завръщането у дома.
И кой ще ги разстреля? Вие ли? Попита Хирш. Ще видим. Съдилищата ще се погрижат за това. Съдилища. Отвърна Хирш презрително. Имате предвид немските съдилища, които 10 години издаваха фалшиви присъди? Поставете кървавия си списък на сцена, господин Колер. Като комедия? Колер пребледня от гняв. Ако оставим на вас, вие бихте оставили убийците да си живеят, нали? Не, но няма да ги намерите. Когато свърши тази война, вече няма да има нацисти. Само примерни германци, които са помагали на евреите. А ако намерите все пак някой, няма да го заловите, господин Колер. Не и вие, с вашия тъп кървав списък. Вместо това вие внезапно ще ги разберете и дори ще им простите. Както и вие, може би? Не, не като мен. Но като някой от нас. Това е дяволската участ на евреите. Всичко онова, което умеем, е разбиране и прошка. Но не и мъст. Затова сме вечните жертви. Хирш се огледа. Какви ги говоря? Каза той. Какво, по дяволите, приказвам? Извинете ме, обърна се той към Колер. Нямах предвид вас, емигранте Колер. Всеки има от време на време подобни пристъпи. Колер го изгледа високомерно. Издърпах Хирш навън. Ела, Таненбаум вече ни очаква в кухнята с сегединския гулаш. Той кимна. Не можех да те слушам как опрощаваш това комедиантско чучело, казах аз. Не знам какво ми стана, промърмори той. Сигурно е от всичките тези приказки за забравата, новото начало и незабравата, просто ме побъркаха. Думите объркват всичко, Лудвик. Появиха се близначките Дал. Едната носеше бадемова торта, другата влезе с табла с чаши за кафе и кана. Без да искам погледнах за Леобах. Той не беше далеч и наблюдаваше жадно танцуващите близначки. Открихте ли коя е светицата и коя месалина? Попитах го. Той поклати глава. Още не. Но разбрах нещо друго. При пристигането си в Америка още от Кейте отишли в някаква клиника и дали и последните си пари, за да си направят пластична операция на носа. И двете. За да започнат нов живот. Какво ще кажете за това? Браво. Отвърнах му. Новият живот тук явно прехвърча като пролетна буря. Семейство Таненбаум Смит, близначките Дал. Аз съм за. Да живее авантюрата на втората действителност. Леобах ме погледна с неразбиране. Човек дори не може да забележи, оплака се той. Опитайте се да вземете адреса на клиниката, препоръчах му. Аз. Попита Бах. Защо точно аз? Аз съм си напълно наред. Велики слова, господин Бах. Бих искал да мога и аз да кажа същото за себе си. Сега близначките стояха пред нас и се усмихваха, с тортите и каничките с кафе и с хубавите си задници. Кураж! Обърнах се към Бах. Той ми стрелна гневен поглед, взе си парче торта и намигна на едната. И вас ще ви застигне, вие, импотентен самохвалко? Промърмори. Огледах се за Хирш. Той бе обсъден от госпожа Таненбаум. След малко към тях се присъедини и господин Таненбаум. Значи господинът не танцува, а, Юта, обърна се той към импозантната фрегата. Не са се научили. Не им е останало време. Като децата по време на война, които не познават вкуса на шоколада. Той се засмя свенливо. Специално за танците сме поканили американските войници. Те могат всичко. Госпожа Таненбаум изчезна. Заради дъщеря ми е, обясни Таненбаум. Толкова рядко и се случва. Проследих погледа му. Дъщеря му танцуваше с съставителя на кървавия списък, господин Колер. Колер изглеждаше неумолим при танците. Той властно влачеше слабичката дъщеря през залата. Стори ми се, че единият и крак е малко по-къс от другия. Таненбаум въздъхна. Слава богу, утре по това време вече ще сме американци, каза той на Хирш. Така ще се отърва и от товара на трите имена. Защо три? Попита Хирш. Таненбаум се замисли. Имам две малки имена. Адолф и Вилхелм. За Вилхелм е помислил още патриотичния ми дядо, било и по времето на империята. Но Адолф, как би могъл да предугади? Познавах един лекар в Германия, който се казваше Адолф Дойчланд, казах аз. А пък беше евреин. За Бога! Отвърна Таненбаум заинтригуван. Та това е още по-зле, отколкото при мен. И какво стана с него? Принудиха го да си промени името. Всъщност и двете имена. И нищо друго. Нищо. Отнеха му практиката, но успя да се спаси в Швейцария.
Но това беше още през 1933. И как се казва сега? Никой, отвърнах. Доктор Никой. Таненбаум се сепна. Видях как се замисли дали не е допуснал грешка. Никой му звучеше примамливо. Още по-анонимно от Смит. Но в този миг видя сигнали от към кухнята. Готвачката Роза размахваше голяма дървена лъжица. Той се съвзе. Гулашът е готов, господа, обясни бившият Адолф Вилхелм. Най-добре да хапнем в кухнята. Там е най-вкусно. Той тръгна напред. Понечих да го последвам. Хирш ме задържа. Кармен танцува, каза той. А натам тръгва човекът, от когото зависи бъдещето ми, възразих му. Бъдещето може да почака няколко минути, Хирш ме хвана здраво. Но красотата, никога. Параграф 87 от Лаонската и Нью-Йоркската молитва. Хвърлих бегъл поглед към Кармен. Свободна, като символ на всички забравени мечти, тя се намираше в състояние на една на пръв поглед смешна мирова скръп, попаднала в маймунските ръце на един рижав дългуч, американски сержант, който имаше двойни колене. Сигурно си мисли за рецептата на картофения прах, каза Хирш. А може би не и това. Обожавам тази божа кравичка. Не се вайкай, ами действай. Отвърнах му. Защо до сега не си го направил? Не знаех къде е. Това вълшебно създание, освен всичко останало, има и свойството за години да изчезва безследно. Засмях се. Това е свойство, което не притежават дори и кралете. Забрави нещастното си минало и действай незабавно. Той ме погледна колебливо. Междувременно ще отида да хапна гулаш. Сегедински. Казах аз. И ще заздравя бедното си бъдеще с Адолф Вилхелм Смит. Беше посред нощ, когато се върнах обратно в хотела. За моя изненада Мария Фиола все още седеше с Мойков в плюшената зала и играеха шах. Да не сте имали среднощно съвещание с фотографа си? Попитах. Тя поклати глава. Любопитко. Отвърна Мойков вместо нея. Що за невротик? Още не се е появил и веднага пита. Разсипник на щастието? Щастието е тишина без въпроси. Само щастието на кравата. Възразих му. Тази вечер му се нагледах. Ненагледна хубост с чиста проба непокизъм. И никакви въпроси? Мария Фиола погледна към мен. Наистина ли? Кимнах. Принцесата с козирога. Тогава имаш нужда от една водка, обясни Мойков. Ние, като обикновени хора, се наслаждаваме на сладостта на собствената си меланхолия. Обикновено ухажорите на козирога бягат от това. От тъмната страна на луната. Той постави чаша на масата и наля. Истинска руска, безкрайна мирова скръп. Не немска, каза Мария Фиола. Немската умря с идването на Хитлер, възразих аз. Звънецът на бюрото звънна. Мойков изпъшка и се надигна. Графинята, каза той, след като хвърли поглед към таблото с ключовете. Сигурно има кошмари от Царское село. По-добре да взема една малка бутилка с себе си. Защо ви е налегнала мировата скръп? Попитах я. Не, днес не е, по-скоро е налегнала Владимир, щом като отново е станал руснак. Комунистите убиха родителите му. Преди няколко дни отвоюваха родината си от немците. Знам. Но нали той отдавна е американец? Американец. Възможно ли е изобщо? Защо не? По-възможно е от много други неща. Може би. Та какво искахте да питате още, господин Любопитко? Какво правя тук по това време ли? В тази безутешна бърлога? Това ли искахте да ме питате? Поклатих глава. Защо пък да не сте тук? Вече веднъж ми обяснихте, че хотел Рауш е на път между квартирата ви и работното ви място, ателието на Ники. Това е последната спирка за едно питие на крак преди и след битка. А водката на Владимир Мойков е първокласна. Освен това сте живели от време на време тук. Защо тогава да не сте тук? Кимна и ме изгледа внимателно. Забравихте нещо, каза тя. Когато на някого му е все едно, почти няма значение къде се намира. Не е ли вярно и това? Ни най-малко. Има голяма разлика. Предпочитам да съм богат, здрав, млад и отчаян, отколкото беден, стар, болен и безнадежден. Мария Фиола внезапно се разсмя. Често го забелязвах при нея, неочаквания преход от едно настроение към противоположното. Всеки път това ме омагьосваше, аз самият не го можех. Само за миг тя се превърна в безгрижно красиво момиче. Не искам да ви призная, че идвам тук,
Когато ми е зле, защото тук съм се чувствала къде-къде по-зле. Това е един вид утеха. А иначе това е едно миниатюрно парче подвижна псевдородина. Друга просто не познавам. Мойков ни бе оставил бутилката. Налях на нея и на себе си по чашка. Водката беше с вкус на живот, дори и след голаша на готвачката Роза. Момичето я гавратна с едно отсечено движение, което бях забелязал у нея още в началото. Щастие и нещастие, каза тя. Това са велики патетични понятия от миналия век. Дори и не знам с какво могат да се подменят. Може би с самота илюзия за нечие присъствие? Не знам. С какво друго? Не отговорих. Представите ни за щастието и нещастието се различаваха. Тя ги приемаше естетически, а аз – реално. Беше и въпрос на опита, който е придобил човек, а не толкова на въображението. Въображението заблуждава, променя и фалшифицира. Освен това нямах такова сляпо доверие на Мария Фиола. Тя можеше да се промени всеки миг. Мойков се върна. Графинята отново изживява штурмуването на зимния дворец, обясни той. Оставих и половината бутилка водка. Трябва да потеглям, каза Мария Фиола. Тя погледна шахматната дъска. И без това бях в безизходна ситуация. В такава сме всички ние, възрази Мойков. Но това не ни дава основание да се предаваме. Напротив, това дава на човека неподозирана свобода. Мария Фиола се засмя невинно. Тя все така се държеше с Мойков, като че ли е далече на роднина. Но не и на моята възраст, Владимир Иванович, каза тя. Може и да съм отчаяна, но все още вярвам в Бога и дявола. Искате ли да ме изпратите до вкъщи? Не с такси. Пеша. Нали и вие сте среднощен странник? С удоволствие. С Богом, Владимир Иванович. Тя целуна внимателно Мойков по крайчетата на мустака. С Богом, хотел Рауш. Сега живея на 57-ма улица, каза тя, щом излязохме навън. Между първо и второ авеню. Едно жилище под найем, както и всичко останало при мен. На приятели, които пътуват. Да не ви се струва прекалено далеч? Не. Често се разхождам нощем по улиците. Тя се спря пред един магазин за обувки. Беше силно осветен. Вътре нямаше никого. Беше затворено, но лампите осветяваха с ярка светлина мъртвешко тихите пирамиди на обувките от кожа и велур. Мария ги огледа всичките с сериозната концентрация на ловеца, главата малко наклонена напред, устните, леко отворени, като че ли всеки миг ще заговори. Но тя не проговори. Само вдиша дълбоко, сякаш искаше да въздъхне, отмести погледа си, засмя се отсъстващо и продължи. Аз я последвах мълчаливо. Минахме по край поредица безсмислено светещи витрини. Мария спираше, но единствено пред тези за обувки, внимателно и бавно. Това бе една странна мълчалива разходка от едната страна на улицата до другата, между изкрящите пещери на магазините. Младата жена сякаш изцяло бе забравила за съществуването ми, просто се подчиняваше на някакъв неписан закон, за който не бях и чувал. Най-сетне тя се спря. Пропуснахте един магазин за обувки, отбелязах аз. Отсреща вляво. Той не е така осветен като останалите. Мария Фиола се засмя. Сякаш нещо ме подтиква. Много ли ви доскуча? Поклатих глава. Беше чудесно. И много романтично. Така ли? Какво романтично може да има в магазините за обувки? Магазините за храни между тях. Те ми дават сила да продължа. На тази улица ги има в изобилие. Намерихте ли онова, което ви харесва? Тя се засмя. Не е толкова просто. Мисля, че изобщо не ги искам. Обувките са нещо, с което се бяга. Би ли могло да е свързано с това? Тя ме погледна изненадана. Да, може би. Но от какво? От хиляди неща. А и от самия себе си. Не. Не е толкова просто. А какво представлява всеки? Въртим се в дяволски кръг. Стигнахме до 57-ма улица. На второ авеню хомосексуалисти разхождаха пуделите си. Почти половин дузина кралски пудели се подреждаха до канавките и облегчаваха естествените си нужди. Те изглеждаха като алея, изпълнена с черни сфинксове. Стопаните им стояха възбудени и горди до тях. Тук живея временно, каза Мария Фиола. Тя колебливо застана на прага. Колко е приятно, че никой не пита как живеят останалите. Любопитен ли сте? Не, отвърнах и я придърпах към себе си. Взимам онова, което се задава. Тя не се възпротиви. Да оставим ли нещата така? Запита тя. Да вземем,
което се зададе, което ни предостави случайността, или вече не? Вече не, отвърнах и я целунах. Защото с повечето започва лъжата и болката. Кому е необходимо това? Очите й бяха широко отворени. Светлините на уличните фенери се отразяваха в тях. Добре, отвърна тя. Ако човек може така, добре, повтори тя. Съгласна съм. Глава 10. Седях в приемната на адвоката Левин. Беше ранна утрин, но помещението вече беше почти препълнено. Между кактусите и брашляните, подобно на хората пред витрините на кланиците, тълпящи се, за да видят как се слага лимонче в зурлата на някой нерез, на неудобни столове седяха 15 души. Малкото диванче бе заето от една много пълна жена с тюлена шапка и златна веришка. Тя се бе настанила в него на широко и самоуверено, като костенурка, с един малтески шпиц до себе си. Веднага се виждаше, че не е мигрантка. Почти всички останали обаче бяха. Това си личеше веднага по начина, по който се опитваха да заемат възможно най-малко място. Аз бях решил да последвам съвета на Роберт Хирш и да занеса на Левин аванс от $100 и да проверя какво може да направи за мен. Изведнъж в едно кътче зад вратата зърнах доктор Брандт. Махна ми с ръка и седнах до него. Той седеше до малък аквариум, в който плуваха светещи неонови риби. Какво правите тук? Попитах го. Проблеми с визата ли имате? Смятах, че вече работите в някаква болница. Още не като гинеколог, отвърна той. Като помощник лекар, замествам. Допуснаха ме по изключение. Трябва да положа, естествено, и изпити. Значи нелегално, както в Париж, така ли? Попитах го. Горе-долу. Не съвсем, по-скоро полулегално. Нещо като равик. Знаех, че Бранд беше един от най-добрите женски лекари в Берлин. Френският закон обаче не признаваше немските изпити за лекари, освен това той не получи разрешение за работа. Започна на черно при един френски лекар, който му беше приятел. Правеше му операциите. Както и доктор Равик. И в Америка, също като него, трябваше да започне всичко от начало. Брандт изгледаше уморен. Вероятно го бяха назначили без заплата и дори нямаше достатъчно пари за ядене. Той разбра погледа ми. Получавам храна в болницата, каза той иронично. Както и джобни. Не се притеснявай. Изведнъж едно канарче запя. Огледах се. Преди това не го бях забелязал. Левин явно обича животните. И рибите са част от интериора. Жълтата птичка разнасяше трелите си из полутъмната стая, в чието въздух сякаш пулсираха страхът и мизерията. Тя въздействаше почти цинично с безгрижието си и не обръщаше внимание на околните. Малтеският шпиц на дивана стана неспокоен, после гневно се разлая. Една мила секретарка, като от порцелан, отвори вратата, която водеше към кабинета на Левин. Кучето не бива да лае, обясни тя. Също и вашето, госпожа Лормер. Ами проклетата птица. Остро възрази жената на дивана. Моят шпиц си беше спокоен. Птицата започна първа. Кажете на нея да ни остави на мира. На птицата не може да се обясни, отвърна нетърпеливо секретарката. Тя просто си пее. Но вие бихте могли да обясните на вашето куче, че не бива да лае. То слуша заповедите ви. Или не е тренирано? Какво изобщо търси това канарче тук? Изнесете го навън. Възрази госпожа Лормер. Ами кучето ви. Този път порцелановата фигурка се ядоса. Тук да не е ветеринарна лечебница. Настроението в приемната изведнъж се промени. Там вече се намираха не просто плахи сенки, а хора, които сякаш изведнъж оживяха и погледът в очите им вече не беше така вял. Те наистина се въздържаха да вземат страна, но, макар и мълчаливо, участваха. Кучето започна да лая и секретарката. Тя изсъска като гъска и се отдръпна. Точно в този момент на вратата се показа главата на Левин. Какъв е този шум? Големите му тебеширено бели зъби осветиха тъмната зала. Той не обърна внимание на ситуацията и взе соломоновско решение. Заповядайте, госпожа Лормер. Каза и задържа преходната врата. Дебелата жена с тюлената шапка с цвят на лавандула хвана кучето и бързо се стрелна по край редиците от чакащи емигранти към кабинета. Секретарката я последва. Разнесе се парфюм на момина сълза. Той идваше от празния диван, на който бе седяла госпожа Лормер. Канарчето стреснато замлъкна. Следващия път аз ще дойда с куче, явно така се влиза по-бързо. В болницата имаме една овчарка. Засмях се.
Тогава канарчето няма да запее. Ще го е страх. Бранд кимна. Или пък ще ухапе секретарката и Левин ще ни изхвърли. Прав сте, щастието на емигрантите трябва да се предостави в ръцете на съдбата. Ако се изчислява предварително, може да избяга. Поставих 100 долара на масата. Голямата костелива рука на Левин мина над тях, без да се свие в юмрук и бюрото се опразни. Работите ли? Попита той. Поклатих глава. Това е забранено, казах внимателно. Тогава от какво живеете? Намирам пари по улиците, играя на лотария и ме издържат старици, отвърнах спокойно, учуден от този глупав въпрос. Трябваше да знае, че не мога да му кажа истината. Изсмя се с странния си кикот, който секна изведнъж. Прав сте. Това не ме интересува. Поне официално. Но лично и чисто човешки ме интересува. Отлична човешка информация, многократно съм попадал в затвора, възразих му. Травматизиран съм и страшно комплексиран. Първо трябва да се опитам да се отърся от тези неща тук, в Америка. Както желаете. Можем да продължим и така. Доктор Бранд бе тук преди вас. Той гарантира за вас. Бях учуден. Бедничкият Бранд. Та той няма никакви пари. Морално се застъпи и за вас. Че сте били преследвани, че ви познава. Това от полза ли е? И дребният добитък прави тор, отвърна Левин. Всичко се нарежда едно след друго. Приятелката ви Джеси Штайн се погрижи. Тя изпрати и Бранд. За това ли беше тук? Не само. Но явно не смее да се върне при Джеси Штайн, без да е изпълнил заръката и да даде препоръките си за вас. Засмях се. Това не е в стила на Бранд. Левин изцвили. Но е в стила на Джеси Штайн. Тази жена е като тайфун. Вече сме обработили десетки случаи за нея. Тя няма ли си други грижи? Собствено его? Нейното его са грижите на останалите. Такава си е била винаги, нежна и неумолима. Още докато бяхме във Франция. Зад мен силно и мелодично се чу едно кукане. Обърнах се изненадан. Отново птица. На дървения шварцвалдски часовник, от една вратичка се показваше и прибираше една малка дървена пъстра птичка. 11 часа, каза Левин и започна да отброява с въздишка. Това е истински зоопарк, казах му след последното кукане. Канарчета, шпицове, риби, а сега и немският символ на уют. Не ви ли харесва? Просто ме изненада, отвърнах му. Веднъж ме разпитваха, докато кукаше куковичката на часовника. При всяко кукане получавах удар в лицето. За нещастие беше 12 часа. Къде се случи това? Във Франция. Разпитваме немски военен пост. Един гимназиален учител в униформа на фелдфебел. И всеки път, щом кукнеше куковицата, трябваше да викам куку. Куку. Изразът на лицето на Левин се промени. Извинете ме, не знаех, промърмори той, а после стана и понечи да спре часовника. Попречих му. Не е нужно. Казах аз. Това няма нищо общо с другото. Докъде бихме стигнали, ако бяхме толкова чувствителни? Всичко това е по-скоро част от по-приятните ми спомени. Малко след това ме оставиха да избягам. На раздяла учителят дори ми подари антология на немската лирика. Домъкнах я чак до Елис Айланд. И там някъде я изгубих. Не разказах на Левин, че на следващия ден Хирш ме измъкна, маскиран като испански консул. Той наруга страшно фелдфебела, понеже уж бил затворил някакво протеже на Франко. Всичко, естествено, беше чиста измислица. На учителчето му затрепериха мартинките и за извинение ме удостои с сборника стихове. Хирш веднага ме взе с колата си. Левин се втренчи в мен. Това се случи, защото бяхте евреин ли? Поклатих глава. Случи се, защото бях безпомощен. Няма нищо по-страшно на света от това да попаднеш съвсем безпомощен в ръцете на образовани немски варвари. Малодушие, чудовищност и липса на отговорност. Това са трите неща, които взаимно се подсилват. Този учител беше сравнително безобиден. Не беше човек от се. Замълчах си и как фелдфебелът вечерта след играта с куковичката стана несигурен. Искаше да покаже на един приятелски пост какво е рязан евреин. Трябваше да се съблека. За негово страхотно учудване, обаче, установи, че не съм обрязван. Когато Хирш дойде на следващия ден, той бе значително облегчен, че може да се отърве от мен. Левин погледна часовника. Чуваше се тиктакането. Получих го в наследство, измърмори той.
Ще бие чак след 45 минути, казах му. Той стана, заобиколи бюрото и се насочи към мен. Как се чувствате в Америка? Попита ме той. Знаех, че всеки американец очаква човек да се чувства страхотно. Трогателна наивност? Страхотно. Отвърнах му. Лицето му се проясни. Радвам се. Не се грижете за визата си. Който веднъж е попаднал в страната, много рядко бива изхвърлен. Сигурно за вас е голямо преживяване, да не ви преследват? Тук няма гестапо и жандармерия? Няма, помислих си. Но остават кошмарите. Кошмарите и духовете от миналото, които за миг се пробуждат. По обяд се върнах в хотела. Питаха за вас, каза Мойков. Едно женско създание с червени бузи и сини очи. Жена или дама? Жена. Още е тук. Седи в палмовата градина. Влязох в салона с брашляните и рахитичните палми. Роза. Извиках изненадено. Готвачката се надигна над вечната зеленина. Трябваше да ви донеса нещо, обясни тя. Гулашът. Снощи го забравихте. Отвори една голяма карирана чанта, където леко подрънкваше нещо. Няма значение, продължи тя. Гулашът се запазва. Дори след ден-два става по-вкусен. Тя извади порцеланова купичка с капача и я постави на масата. Това да не е сегедински яд гулаш. Попитах. Не, от другия е. Той държи повече. Ето и мариновани краставички, прибори и чиния. Тя извади салфетка, в която бяха увити лъжица и вилички. Имате ли си газено котлонче? Кимнах. Малко. Няма значение. Колкото повече ври гулашът, толкова по-добре. Купичката е топлоустойчива. Можете да варите в нея. Ще взема посудата след една седмица. Също като в рая. Много ви благодаря, Роза. Предайте благодарностите ми и на господин Таненбаум. Смит. Възрази ми Роза. От тази сутрин сме официално Смит. Ето и парче от тортата за получаване на подданство. Огромно парче. Това марципан ли е? Роза кимна. Вчерашната беше с шоколад. От нея ли бихте предпочели? Останало е малко парче. Скрито. Не, не. Нека изберем бъдещето. Марципана. А това е писмо от господин Смит. Е, добър апетит. Забърках из жоба си за $1, но Роза възрази. Изключено. Не бива да взимам нищо от емигранти, иначе ще си изгубя работата. Изрична заповед на господин Смит. Само от емигранти ли? Тя кимна. От банкери може, но те рядко дават по нещо. Ами емигрантите. Те винаги искат да дадат и последния си цент. Мизерията ги прави благодарни, господин Зомер. Погледнах изненадан след нея. После минах покрай Мойков, мъкнейки купата. Гулаш. От една унгарска готвачка. Обядвал ли си? За съжаление. Един хамбургер с кетчуп в закусвалнята на ъгъла. И парче ябълков пай. Съвсем по-американски. И аз, отвърнах му. Порция разварени спагети, също с кетчуп. А после също ябълков пай. Мойков повдигна капака на купата и помириса. Но това ще стигне за цял полк. Какво ухание? Розите нищо не представляват пред тези фино сварени лукчета. Чувствай се поканен, Владимир. Не носи купата в стаята си. Остави я в хладилника, където държа водката си. Стаята ти е прекалено топла. Добре. Взех писмото с себе си и се качих по стълбите. Прозорците на стаята ми бяха широко отворени. От двора и от срещните прозорци ехтеше бръщолевенето на радио. Завесите на апартамента на Рао бяха спуснати. Там тихо свиреше грамофон, валсове от Кавалерът на розата. Отворих писмото на Таненбаум Смит. Беше кратко. Трябвало да се обадя на търговеца с произведения на изкуството Реджиналд Блек. Таненбаум бил говорил с него. В други ден очаквал да му се обадя. Много късмет. Бавно свих писмото. Стори ми се, че пред мен се отваря едно мръсно странично крило на хотела и се озовавам на една алея. Изведнъж се появи нещо като бъдеще. Някакъв път, а не заключена врата. Нещо ежедневно и затова неуловимо. Слязох долу и телефонирах веднага. Не можех иначе. Търговецът Реджиналд Блек беше на телефона. Той имаше дълбок, малко колеблив глас. Докато разговарях с него, в слушалката се чуваше музика. Смятах, че халюцинирам. После разбрах, че и при Блек свиреше грамофон. Същият валс от Кавалерът на розата, който бях чул и при Рао. Счетох, че това е добро предзнаменование. Блек ми каза да намина покрай него след 3 дни.
в 5 часа. Поставих обратно слушалката, но музиката продължаваше тайнствено да ми нашепва. Обърнах се и погледнах навън. Междувременно прозорците на стаята на Рао бяха отворени. Сега грамофонът звучеше още по-ведро на двора, по-силно от всички джазови тръмпети и достигаше чак до тъмната стая на рецепцията, където беше телефонът. Вечният кавалер на розата. Какво става? Попита Мойков. Имаш такава физиономия, сякаш си видял призрак? Кимнах. Духът на най-голямата авантюра, която съществува, на ежедневието в гражданското общество и на бъдещето. Би трябвало да се срамуваш да говориш така. Значи работа? Може би, отвърнах му. Незаконна, разбира се. Но да не говорим за това, иначе пиленцето ще отлети. Добре. Какво ще кажеш за една мълчалива чаша, пълна с надежда и водка? Винаги, Владимир. Той извади бутилката. Погледнах се надолу. Костюмът ми беше на 8 години и силно износен. Бях го наследил от Зомер, а и той вече го бе носил доста време преди мен. До сега не си бях давал сметка за това. За кратко време имах и втори, но ми го откраднаха по пътя. Мойков долови критичния ми поглед и се засмя. Имаш вид на загрижена майка. Първият признак на еснавщината. Какво толкова имаш против костюма си? Страшно е прашен. Мойков махна с ръка. Почакай, докато получиш работата. После ще му мислиш. Колко може да струва нов? При Браунинг Кингс около 70 долара. Малко повече или по-малко. Имаш ли ги? Като еснав не, но като играч ги имам. Остатък от китайската ваза. Профукай ги. Това ще отнеме част от ужасния привкус на новото ти гражданско положение. Изпихме чашите. Водката беше много студена и остра. Усещаш ли нещо ново вътре? Попита Мойков. Не, разбира се. Това си е зубровка. Водка с една подправка. Откъде имаш подправката? От Русия ли? Това е тайна. Той затапи бутилката с коркова тапа. Е, значи за бляскавото бъдеще като дребен счетоводител или продавач? Като хирш. Като хирш ли? Защо? И той се появи като галахар от рода на Макавеите, а сега продава транзистори на учениците. Ама и вие сте едни авантюристи. Щом излязох на улицата и забравих думите на Мойков. Спрях се пред едно магазинче за цветя на ъгъла. То беше собственост на един италианец, който търгуваше и с плодове. Цветята му не винаги бяха свежи, но за сметка на това, евтини. Собственикът стоеше на вратата. Той се беше преселил преди около 30 години от Канобио. Аз също бях изгонен от Швейцария през Канобио. Това ни свързваше. Затова получавах плодовете си с 15% по-евтино. Как върви, Емилио? Попитах го. Той свира мене. Сега в Канобио сигурно е много хубаво. Точно време за плуване в Лаго Маджоре. Само да не бяха там проклетите немци. Няма да останат задълго. Емилио направи загрижена гримаса и почеса мустака си. Щом си затръгват, ще разрушат всичко. Рим, Флоренция и красивия Канобио. Не можех да го успокоя. И аз очаквах точно това. Затова предпочетох да кажа. Хубави цветя. Орхидеи, малко по-оживено отвърна той. Съвсем пресни са. Е, почти пресни. Евтини са. Но кой по тези места купува орхидеи? Аз, отвърнах му. Щом като са толкова евтини. Емилио отново се почеса по мустака. Той беше четка като на Хитлер и приличаше на измамник на жените. По долар парчето. Вътре са две парчета. Отстъпката вече е включена. Подозирах, че Емилио има връзки с някоя погребална агенция и често купува оттам. Скърбящите оставят цветя върху ковчезите, които после отиват в крематориума. Преди кремирането някой от служителите му отделя онези от цветята, които стават за продажба, и ги пласира. Венците, естествено, се изгарят. Но Емилио често предлага бели рози и лилия. Бих казал, дори прекалено често. Предпочетох да не мисля за това. Можете ли да ги изпратите? Къде? На 57-ма улица. От мен да мине, даже опаковани в целофан, каза той. Записах адреса на Мария Фиола и запечатах плика. Емилио ми намигна. Най-сетне. Крайно време беше. Добави той. Глупости. Възразих му. Цветята са за болната ми леля. Запътих се към един магазин за дрехи. Беше на Пето Авеню, но Мойков ми обясни, че е по-евтин, отколкото другаде.
Докато минавах по край двата реда висящи на закачалки костюми, ме удари чудовищната миризма на буржоа. Нека Мойков си злослови, колкото си иска, за онзи, който не познава това чувство, то си беше авантюра, която спира дъха. Това беше пълна противоположност на живота по време на бягство, където се носеше само раничка с най-необходимото. Тук беше трайното спокойствие, разтоварване, обитаване, изследване, книги, напредничаво прогресивно съществуване, култура, бъдеще. Бих препоръчал лек костюм от Тропикал, каза продавачът. За около 2 месеца в Нью-Йорк ще стане страшна жега. И за духа? Той ми показа един светло-сив костюм без жилетка. Опипах плата. Материалът е мек, обясни човекът. Пада леко и не заема много място в багажа. Без да искам се загледах в материала, добре е за бягство, помислих си. Но после отпратих тази мисъл. Не исках повече да мисля като странстващ емигрант. Не сив, отвърнах. Тъмносин. За лятото. Колебливо попита продавачът. Да, за лятото, отвърнах му. Тропикал, но тъмносин. Бих предпочел сивия, но остатъците от вековното ми възпитание внезапно изплуваха. Синият беше по-сериозен. Бих могъл да го използвам по-добре, за Реджиналд Блек и за Мария Фиола. Това бе същевременно сутрешен, дневен и вечерен костюм. Заведоха ме в кабина с голямо огледало, за да пробвам дрехата. Щом съблякох костюма, който бях наследил от Зомер заедно с името му, за миг замислено се вгледах в огледалото. Последният син костюм, който притежавах, получих на 12 години. Купи ми го баща ми. 3 години по-късно беше убит. Излязох от кабината. Продавачът направи въодушевено изражение и затанцува около мен. Минавайки покрай него забелязах, че на тила си имаше малка, почти зарастваща цицина, върху която беше лепнал анкерпласт. Става ви. Обясни той. Като изляте. И по мярка да ви го шият, не би ви стоял по-добре. Погледнах се още веднъж в огледалото. Оттам ме погледна един сериозен господин, когато не познавах, засегнат и неприветлив. Да го опаковам ли? Попита продавачът. Поклатих глава. Ще си тръгна с него. Опаковайте стария. В този момент си мислех за много неща. В странния ритуал на пробването и смяната на дрехите имаше нещо символично. Сякаш с дрехите на мъртвия Зомер оставях част от миналото зад себе си. Не ги забравях, но вече не живеех в тях. Несигурно нещо като бъдеще блещукаше пред мен. Старият костюм беше много тежък, а новият бе така лек, че ми се струваше, че съм гол. Тръгнах бавно по улиците, докато стигнах магазина на братята Силвър. Александър стоеше на прозореца, държеше един ангел от 18 век в ръка и декорираше. Като ме видя, той изпусна ангела. Без да искам трепнах, но чупливият дървен ангел падна невредим върху едно парче червено кадифе от Генуа. Силвър го вдигна, целуна го и ми помаха да вляза. Значи така пропилявате времето си. Каза той. Смятах, че сте при адвоката. Бях вече там, възразих му. И при шивача. Крайно време беше. Изглеждате като първеню, дребен джепчия, дори и като измамник на жените. Улучихте. И в трите професии съм правил своя дебют. За съжаление. Силвър се засмя и излезе от витрината. Не виждате ли? Огледах се около себе си. Не виждам нищо ново, господин Силвър. Така е, но нещо липсва. Какво? Отстъпих драматично назад. Отново се огледах. Магазинът бе така претъпкан, че беше трудно да се открие това, което липсва. Молитвеното килимче. Обясни гордо той. Едно от онези, които открихте, сега вече просветляли ви. Кимнах. И кое? Това с синята или с зелената нишка? Зеленото. По-рядкото, значи? Няма значение. Синьото пък е в по-добро състояние. Силвър ме гледаше, изпълнен с очакване. И за колко? Попитах го. $450. В брой? Моите поздравления. Добра цена. Силвър мълчаливо извади портфейла си. Изглеждаше по-голям и по-дебел и наподобяваше на пълн джудже. Бавно постави 5-10 доларови банкноти върху пулта за молитви с фалшивото позлатяване. Вашата комисионна. Обясни той. Заслужихте си я, докато сте били пришивача. Колко струва костюмът? $60. С жакет ли? С жакет и 2 панталона. Виждате ли? Значи сега ги получавате гратис? Моите поздравления. Прибрах парите.
Какво ще кажете за едно двойно чешко мока кафе от среща с сладкиш с галета? Попитах го. Той кимна и отвори вратата. Вечерният шум нахлу от улицата вътре. Силвър се върна, като че ли бе видял усойница. Справедливи Боже! Пристига Арнолд. И при това с смокинг. Всичко е загубено. Арнолд беше братът на Александър. Той не беше в смокинг. Вървеше през мръсната вечерна светлина с цвят на мед, обвит от бензинови изпарения и син пушек от ауспусите, облечен в обикновен костюм за посещения, с тъмен жакет, риран панталон, бомбе и светло-сиви старовремски гамаши. Арнолд, извика Силвър старши. Влез вътре. Не отивай. За последен път. Влез вътре. Помисли за майка си. За бедната си вярваща майка. Арнолд мина спокойно през улицата. Помислил съм за майка си, обясни той. А ти не можеш да ме объркаш, ти, еврейски фашист. Арнолд, не говори така. Нима винаги не съм искал само най-доброто за теб. Уважавал съм те, както е способен единствено по-големият брат. Грижил съм се за теб, когато беше болен, а ти боледуваше често. Ние сме близнаци, отвърна Арнолд. Братлето ми е с цели 3 часа по-голямо от мен. 3 часа могат да представляват цял един живот. Заради тези 3 часа аз съм зодия близнаци, а ти, мекошав, за мечта на рак, отвърнат от живота. Човек трябва да се грижи за теб. А сега се отнасяш към мен като към дявола. Защото искам да се оженя ли? Защото искаш да вземеш една неверница. Християнка, погледнете го само, господин Зомер, достоин за съжаление, като че ли е долен неверник и иска да отиде на пистата. Арнолд, Арнолд, ела тук. Почакай. Искам да ти направя едно предложение, като търговски съветник. Дали са ти да пиеш любовно биле, помисли за Тристан и Изолда, и за нещастието, което е проистекло от това. Вече наричаш родния си брат фашист, само защото иска да те предпази да не сгрешиш при женитбата си. Вземи си една обикновена еврейка за жена, Арнолд. Не искам обикновена еврейка. Искам да се оженя за жената, която обичам. Любов, дрън-дрън. Що за дума? Погледни се колко добре изглеждаш. Иска да й направи предложение. Погледнете го само, господин Зомер. Рирани панталони и нов смокинг. Първеню. Не мога да кажа нищо повече, отвърнах му. И аз самият имам нов костюм. Също такъв като за джепчи и първенюта. Помните ли? Но онова беше само на шега. Днес явно е денят на костюмите. Откъде се здобихте с тези чудесни гамаши, господин Арнолд? Харесват ли ви? Донесох си ги от едно пътуване до Виена. Преди войната. Не слушайте, брат ми. Аз съм американец. Освободен съм от предразсъдъци. Предразсъдъци. Александър Силвър хвърли едно порцеланово овчарче пред една маса, но в последния момент го лови. О, небеса! Извика Арнолд неволно. Това не беше ли майсенският порцелан от онова време? Не, от времето на Розентал. Силвър старши показа фигурката. Невредима е. Изведнъж разговорът се успокои. Арнолд си взе обратно думите за еврейския фашист. Смени ги с ционист, а малко след това с семеен фанатик. В разгара на дискусията Александър допусна тактическа грешка. Той ме попита дали аз бих се оженил единствено за еврейка. Възможно е, отвърнах му. Баща ми ме беше посъветвал, когато навърших 16 години, иначе нищо не би станало от мен. Глупости. Обясни Арнолд. Гласът на кръвта. Извика Александър. Засмях се. Разпрата избухна отново. Но с проста тактика Силвър старши бавно печелеше пред лирика и мечтател Арнолд. Не бях очаквал нищо друго. Арнолд не беше толкова сигурен, иначе не би се появил още веднъж, издокаран с костюма се за посещения в магазина, а щеше да се отправи директно към къщата на богинята с русите кадрици, според Силвър старши, изрусени и боядисани. Явно не му беше толкова неприятно да го разубеждават да поизчака малко с предложението си. Просто си помисли още веднъж. Ами ако се появи някой друг? Кой? Тя има много ухажори. Няма да се появи друг, Арнолд. Напразно ли си живял 30 години, като адвокат, а и тук в магазина? Не сме ли повтаряли 1000-кратно, че друг клиент бил заинтересован за обекта и искал да го купи, но това винаги си беше долен номер? Стига, Арнолд. Човек старее, каза Арнолд. Не става по-красив, а по-болен. Това се отнася за нея. По-скоро от теб. Жените остаряват 2 пъти по-бързо от мъжете.
Е, хайде, ела и съблечи това маймунско яке. Няма да го направя, обясни Арнолд с неочаквана сериозност. Сега ми харесва и ще изляза с нея. Силвър старши се опасяваше от нова пречка. Добре, да излезем, каза той, изпълнен с готовност. Къде искаш да отидем? На кино? Въртят филм с Полет Годар? Кино ли? Арнолд погледна обидено жакета си. Подобно нещо не може да се оцени в киното. Беше прекалено тъмно. Добре, Арнолд, да отидем на вечеря. Да похапнем добре. Нарязани пилешки дробчета, а после мелба с праскови. Където поискаш? Във Воазен, каза твърдо Арнолд. Александър преглътна за момент. Луксозен ресторант. Там ли искаше да отидете с? Той не довърши изречението си. Във Воазен, повтори Арнолд. Добре, отвърна Александър. Той се обърна към мен с великодушен жест. Заповядайте с нас, господин Зомер. Вие така и така сте облечен празнично. Какво носите в пакета? Стария си костюм. Оставете го тук. По-късно ще си го вземете. Аз се възхищавах безрезервно на Силвър. Ударът, който Арнолд му нанесе с скъпия ресторант, където лирикът нямаше да поръча пилешки дробчета, а мигаш и пастет, което подозираше и Александър, беше по-късно париран от него. Вместо да се стресне, той отговори с великодушие. Аз, въпреки всичко, реших също да си поръчам гъш и пастет. По някакъв странен начин смятах, че съм замесен в объркания расов проблем на близнаците. Върнах се в 10 в хотела. Владимир, днес с гулаша няма да се получи нищо, казах му. Бях арбитър в една битка, коренно противоположна на хитлеровия расизъм. Вечерята беше във Воазен. Браво! Там е мястото за провеждане на расови войни. Какво пи? Кода е Стурнел 1934, Бордо. Моите почитания. За пръв път го опитах през 1939. Един френски митничар ми даде една бутилка, преди да ме експедира през границата към Швейцария. Даде ми я, защото беше много депресиран. Това беше първата вечер на смехотворната война през септември. Мойков кимна разстроен. Днес явно е ден за подаръци. Сутринта, гулаш, а тази вечер около 7 часа за теб пристигна пакет. Един шофьор с Ролс-Ройс го донесе. Какво? Униформен шофьор с Ролс-Ройс. Мълчеше като гроб. Да не пласираш оръжие с синия си костюм? Нямам представа какво става. Името ми пише ли го на пакета? Мойков го извади изпод тезгяха си. Беше плитка кутия. Разопаковах я. Бутилка, казах. Потърсих в опаковката за някаква бележка. Не открих нищо. Господи! Каза почтително Мойков зад гърба ми. Знаеш ли какво е това? Истинска руска водка? Не това, което правим тук. Как е попаднало такова нещо в Америка? Нали Америка и Русия са съюзници? По оръжие, да. Но водка? Да не си шпионин? Бутилката не е съвсем пълна, казах. Корковата тапа вече е вадена. Помислих си за Мария Фиола и орхидеите на Емилио. Липсват 2-3 чаши от бутилката. Значи частен подарък. Мойков присви папагалските си очи с множество бръчки около тях. Както се вижда, от бутилката е отпивано. Така ще можем да и се насладим с още по-голямо страхопочитание. Глава 11. Реджиналд Блек не притежаваше нито магазин, нито художествена галерия. Живееше в частен дом. Бях очаквал някаква акула на два крака. Вместо това срещнах много слаб, по-скоро тих човек, плешив и с много добре поддържана дълга брада. Почерпи ме уиски с сода и ми зададе няколко предпазливи и издържани въпроса. После донесе от съседна стая две картини и ги постави върху статив. Бяха две рисунки на Дега. Коя картина ви харесва повече? Попита той. Посочих тази вдясно. Защо? Попита отново. Поколебах се. Винаги ли трябва да има причина за това? Попитах в отговор. Интересува ме. Знаете ли от кого са картините? Това са рисунки на Дега. За всеки е ясно. Не за всеки, каза Блек с някаква странна плаха усмивка, която ми напомни за Таненбаум Смит. За някои от моите клиенти, например. Интересно. Защо тогава тези хора купуват картини? За да си имат вкъщи на стената нещо от Дега, отговори Блек меланхолично. Картините сменят обстановката като вас, емигрантите. Те често се озовават на странни места. Дали се чувстват добре там, това е вече друг въпрос.
Той взе рисунките от статива и донесе от съседната стая два акварела. Знаете ли какво е това? Акварели на Сезан. Блек кимна утвърдително. Можете ли да ми кажете кой е по-добър? При Сезан всяка картина е добра, отвърнах аз. По-скъпа, навярно, би била тази вляво. Защо? Защото е по-голяма ли? Не за това. Тя е от късния му период и е вече почти кубизъм. Хубав пейзаж от Прованс с върха Сен-Виктор на заден план. В Брюкселския музей имаше подобна. Блек ме погледна изпитателно. Откъде знаете това така точно? Работех там няколко месеца. Нямаше защо да му казвам истината. Като какъв? Като търговец на произведения на изкуството? Не. Като студент. Трябваше обаче да се откажа. Блек изглеждаше успокоен. Един търговец на произведения на изкуството няма да ми бъде от полза, каза той. Човек не трябва сам да си отглежда конкуренция. Ни най-малко нямам талант за това, побързах да го успокоя аз. Той ми предложи тънка пура. Изглежда това беше добър знак и Силвър ми поднесе пура, когато ме взе при себе си на работа. Беше ме почерпил с Бразил, а тук имаше истинска Хавана. Никога не бях пушил такива, само бях чувал за тях. Картините са като живи същества, каза Блек. Като жените. Човек не трябва да ги показва навсякъде, ако иска да запазят чара си. И стойността също. Разбирате ли? Кимнах. Въобще не го разбирах, това беше само една фраза, която не беше и вярна. Така е поне за търговеца, продължи Блек. Картини, които твърде много се показват, на професионален език се наричат изгорени. Обратното на тях са девиците, които като част на собственост са били винаги в едни и същи ръце и никой не ги е виждал. Познавачите ги оценяват по-високо. Не защото са по-добри от другите, а защото, към всичко останало, се прибавя и удоволствието на познавача от откритието. И затова хората плащат повече. Блек кимна. Това е така нареченият снопапил. Добър е. Има и други много по-странни от него. Особено днес. Затова са войните. Богатството сега е нещо променливо. Едни го губят, други на бърза ръка го натрупват. Старите колекционери са принудени да продават, новите имат пари, но не са познавачи. За да станеш познавач, са необходими време, търпение и обич. Слушах го внимателно и се питах дали ще ме вземе на работа или не. Съмнявах се. Струваше ми се твърде уклончиво, че ми обяснява всичко това, вместо да продължи да проверява знанията ми или да ми направи предложение за заплатата. Той постави нова картина върху статива. Това говори ли ви нещо? Моне. Поле с макове и жена. Харесва ли ви? Прекрасно е. Излъчва мир и невероятно спокойствие. Слънцето на Франция, отвърнах аз и мислено добавих, и концентрационния лагер. Блек въздъхна тежко. Продадено е. На един мъж, който произвежда бомби. Той обича мирни, спокойни картини. Жалко. По-добре щеше да бъде ако обичаше военни картини, а произвеждаше препарати за разкрасяване. Блек ми хвърли бърз, развеселен поглед. След това посочи към стаята, която беше тапицирана цялата с сиво кадифе и в която, освен статива, имаше само едно канапе, ниска маса и няколко стола. Често стоя тук сутрин сам с няколко картини пред мен, каза той. Понякога само седна. С една картина човек никога не е сам. Може да си говори с нея. Или още по-добре, да се вслуша внимателно в нея. Кимнах в знак на съгласие. Започнах все повече да се съмнявам, че ще получа мястото. Блек говореше с мен като с клиент, когато се опитва елегантно да убеди да направи някаква покупка. Но защо правеше всъщност това? Та той знаеше, че аз не съм купувач. Може би ме смяташе за агент на Таненбаум Смит, или действително мислеше това, което говореше и бе един малко объркан млад мъж, който не се чувстваше особено добре в професията си. Нямаше нужда да споделя с мен тези неща, за Бога. Това наистина е прекрасна картина от Моне. Казах аз. Странно е, че всички тези неща могат да съществуват едновременно. Картината, войната и концентрационните лагери. Просто не е за вярване. Това е картина от французин, отвърна Блек. Не от немец. Може би това обяснява някои неща. Но веднага поклати глава в знак на несъгласие. Има и прекрасни немски картини. И те са много. Тъкмо това е невероятно. Извади кехлибарен от цигара и пъхна пурата си вътре.
Ние с вас бихме могли да опитаме да поработим съвместно, каза той с мек глас. За тук не са ви необходими кой знае колко големи познания. По-важни са благонадеждността и дискретността. Какво ще кажете за 8 долара на ден? С екзотичната си пора, с тихата стая, с картините и мекия си глас, той почти ме бе хипнотизирал. Сега изведнъж се оживих. С какво работно време? Попитах. Сутрин или след обед? От 9 сутринта, някъде до 5 или 6 след обед. С 1 час обедна почивка. При нас това не може да се определи толкова точно. Господин Блек, обърнах се аз към него, вече дошъл на себе си. Приблизително толкова получава един добър куриер. Очаквах, че Блек ще започне да ми обяснява, че моята длъжност всъщност не е по-различна от тази на куриер. Той, обаче, беше по-хитър. Съвсем точно изчисли пред мен колко печелят добрите куриери. Беше по-малко. Не мога да се съглася на по-малко от 12 долара, казах му аз. Имам дългове за погасяване. Вече. Да. Към адвоката, който обработва документите за издаването на визата ми. Блек неодобрително поклати плешивата си глава и в същото време поглади блестящо черната си дълга брада, трудно гимнастическо упражнение, да се координират две различни движения. Справяше се чудесно. Така се създаваше впечатлението, че сякаш заради сложните движения се налага отново да обмисли въпроса дали да ме вземе на работа или не. Ето, че накрая търговецът показа същността си. Не напразно някога съм бил ученик на Лудвиг Зомер. По отношение на подбраните фрази той почти би надминал Блек. А аз не без основание си бях купил новия син костюм. С плаха усмивка Блек ми напомни, че съм щял да работя на черно и следователно нямало да се налага да плащам данъци. Освен това и английският ми не бил чак толкова добър. Тук, обаче, аз му възразих. Отговорих му, че за сметка на това говоря френски, а това си е едно преимущество с картини на френски импресионисти. Блек направи неодобрителен знак с ръка, но все пак се съгласи на 10 долара и ми обеща, че ако се справям добре, за в бъдеще бихме могли още веднъж да поговорим по въпроса. Освен това ще имате много свободно време, добави той. Аз често отсъствам. Тогава и магазинът остава затворен. Уговорихме се да започна след 5 дни. Сутрин от 9, обясни Блек. Търговията с предмети на изкуството не започва в 8, както тази с други неща. Той въздъхна. Това въобще не би трябвало да бъде търговия, а по-скоро едно вълнуващо споразумение между познавачи за взаимна размяна на съкровищата им. Не мислите ли? Съвсем не мислех така, по-скоро намирах, че това беше едно вълнуващо споразумение, при което всеки искаше да измами другия. Не го казах. Вместо това отвърнах. Това би бил идеалният случай. Блек кимна в знак на съгласие и стана. Защо, всъщност? Вашият приятел Таненбаум Смит не притежава никакви картини? Попита той на тръгване, така, съвсем между другото. Свихра мене. Спомних си, че от Таненбаум Смит бях виждал само прекрасни натюрморти, в действителност обаче те стояха върху масите и бяха за ядене. Сега, когато вече е американец, той все пак би трябвало да има няколко, каза Блек и добави, повдига статуса. А освен това и блестяща инвестиция. Далеч по-добра от акциите. Но пък човек не може всеки му да помогне да намери щастието си. Довиждане, господин Зомер. Александър Силвър ме очакваше с нетърпение. Бях му разказал за работата при Блек. И така, как беше при разбойника? Попита той. Той не е разбойник, отговорих аз. По-скоро един образован асириец. Какво? Един плешив, образован, непроницаем мъж с блестяща брада като на асириец. Много учтив и очарователен. Познавам го, каза Силвър. Много хитър шарлатанин с маниери на княз. Явно и вас вече е успял да оплете в мрежата си. Пазете се. Досмеша ме. От какво? Може ли да не ми даде заплатата? За миг Силвър се смути. Естествено, не става въпрос за това. Но иначе. Какво иначе? Направо бях в захлас. Изглежда ревнуваше. Това стопли сърцето ми. Той е паразит. Заяви Силвър най-накрая. Опря се на един стол Савонарола от Флоренция, горната част на който беше истинска, и започна да обяснява наставнически. Търговията с предмети на изкуството е занаятът на нечистата съвест. Търговецът получава парите, които всъщност е трябвало да получи творецът.
Творецът почти умира от глад, търговецът, обаче, си купува дворци. Прав ли съм? Не възразих. Зомер не си беше построил никакви дворци. Когато става въпрос за антики и предмети на изкуството, това не е чак толкова лошо, продължи Силвър. Наистина, печелят се пари. Понякога доста добри. Но вярно също така е, че човек рискува да бъде измамен. Грозно става при чистото изкуство. Помислете за Ван Гог. Той никога не е могъл да продаде една картина. Всичките милиони от картините му са в ръцете на разни търговци. На паразити. Така ли е? При Ван Гог, да. При други, не. Силвър направи пренебрежителен знак с ръка. Това го знам. Търговците на предмети на изкуството сключвали договори с художниците и им изплащали месечно една определена сума, някакви си мизерни пари. Срещу това художниците трябвало да им доставят картините си. Шедьоври за по 100 или 200 франка. Вярно ли е? Чисто и просто като търговията с роби. Но, господин Силвър, по времето, когато художникът рисувал, абсолютно никой не искал да купи картините му. Той навсякъде ги предлагал. Почти никой обаче не ги искал. Накрая единствен търговецът ги купувал. А и той самият не бил сигурен, че ще продаде стоката. Не защитавах Реджиналд Блек. Защитавах мъртвия Лудвиг Зомер, който бе умрял беден. Александър Силвър ме разбра по друг начин. Ето, личи си. Каза тихо той. И вие също, господин Зомер. Вече сте на страната на паразита. След няколко дни ще се разхождате с бомбе и ръкавици и заради Блек ще отнемате от нищо неподозиращи вдовици горчиво извоювания им наследствен дял. За случая вече имате и син костюм. Аз ви имах доверие. Излъган съм. Отново съм излъган. Погледнах го с интерес. Как така отново? Кой е другият, който ви е измамил? Арнолд, прошепна Александър, внезапно натъжен. Тържественият обяд с пастет от гъш и дропиха и верва воазен нищо не помогна. Днес на обед, както си се разхождам нищо неподозиращ, кого, мислите, виждам изведнъж. Арнолд, под ръка с изрусеното гадже, Арнолд с бомбе, досущ някой президент на спортни състезания. Но Арнолд не ви е обещавал да не се вижда повече с Кристин. По време на десерта той само каза, че щял още веднъж да обмисли идеята за женирба. Така че той не ви е измамил, господин Силвър. Междувременно да не се е оженил. Силвър пребледня. Оженил ли се е? От кого знаете това? От никого. Питам само. И тъй, значи той не ви е измамил? Така ли? Силвър отново събра кураж. А как тогава ще обясните факта, че го заварих да излиза от воазен заедно с руслото гадже? Сега пък той води нея там, той е глупак. Аз го заведох, а той си мъкне гаджето. И това не било измама? Моят брат-близнак да ми скрои такъв номер? Ужасно. Съгласих се аз. Но това е любовта. Не прави хората по-добри. Възвисява чувствата, но разваля характера. Флорентинският стол стряса крухна на парчета върху пода. Във възбудата си Силвър се бе облегнал на него с цялата си тежест. Събрахме парчетата. Всичко това може да се залепи, успокоих глас. В действителност нищо не се е счупило. Силвър дишаше тежко. Помислете за сърцето си, господин Арнолд. Не и когато всеки ден я води във воазен. Той пак ще обмисли. Ще ни доведе до фалит, ако продължава в същия дух, заяви Александър Силвър. Лицето му внезапно се проясни. Фалит. Това е то. Ако фалираме, суперусата ще отскочи от него като пинг-понг. Виждах, че в главата му гъмжи от планове. Не е ли време за по едно кафе с макова кифла в сладкарницата от среща? Попитах предпазливо аз. Едва смея да ви го предложа, след случката с Арнолд във воазен. В края на краищата вие и мен заведохте в кафенето. Двойна лъжа в един и същи ден, никой човек с слабо сърце не би могъл да го понесе. Въпреки това с удоволствие бих искал да ви поканя на парче сладкиш и кафе с мляко, може ли? Или пък на чаша голд? Александър Силвър изглеждаше така, сякаш се събужда от сън. Това е то. Измърмори той. В бедата ще помогне фалит. После се обърна към мен, но това е нещо друго, господин Зомер. Та нали аз самият ви увещавах да отидете при Блек. А че го смятам за паразит, това няма нищо общо с вас. Кифли смак ли казахте? Защо пък не? Тръгнахме напреко по улицата. Силвър беше разсеян. Беше облечен с пепитените си панталони и лачените обувки. Мислите му бяха някъде далеч.
Без да съобрази, че пресича неправилно, той смело се затича пред един камион с мляко, но бе блъснат от велосипедист, който изскочи иззад камиона. Успях да го вдигна от улицата и да го избутам на тротуара. Там падна повторно, този път в краката на една жена с кож за пране, която оплашено изпищя. Влечу го. Изкрещя тя. Силвър се вдигна, залитайки на една страна. Изтупах го. И този път всичко мина благополучно, казах аз. Рефлексите ви днес не са добри, господин Силвър. По-бавен сте. Отмъщение, светоглед, морал и фалшив фалит, всички тези неща правят човека несигурен. От кафенето дотича келнерката ми с четка за дрехи в ръка. Господи Боже, господин Силвър, скоро щяхте да сте труп. Тя също изтупа Александър, а след това изчетка пепитените му панталони. На тях нищо им няма, въздъхна тя и добави, елате в кафето, господин Александър, толкова изискан, а да го блъсне някакъв си глупа велосипедист, поне да беше кадилак. Ако беше някой кадилак, сега нямаше да е жив, Мици, отвърнах аз. Силвър опипа костите на краката си. Влечу го. Какво ли искаше да каже с това? Попита той, като че говореше на себе си. Перачката ли? Онова високоразвито същество, представител на вида идеален социален индивид, съществувал дълго преди появата на човека? Попитах аз. Мици донесе кафе с мляко и цял поднос с пресни специалитети. Избрахме си меден сладкиш с сметана отгоре. Ако сега бяхте мъртъв, господин Александър, меденият сладкиш нямаше да означава нищо за вас, каза Мици. То така стават тези неща. Дано сега сладкишът ви се услади двойно повече. Браво! Мъдри слова, Мици, похвалих аз и си взех второ парче сладкиш. Този път торта сахар. За съжаление човек разбира твърде късно тия думи. Ние живеем с купнежа по миналото и с страха от бъдещето. Твърде малко, обаче, в настоящето. Още едно кафе с мляко, ако обичате. Силвър впери поглед в мен, сякаш бях някаква много дебела дървесна жаба. Сентенции, измърмори той. Сентенции и празни приказки. Тъкмо това е объркващото при баналностите, по един плосък начин те се оказват по-верни, отколкото духовните остроумни парадокси. Това са баналностите от вчера. Изпитани и проверени. Онова там, дето го казах за паразита, не е съвсем вярно. Нямах предвид точно това, направи Силвър опит за помирение. Само отчасти е презрение, май си е просто разяждаща завист. Ние, притежателите на магазини, сме като циганите. Нещо, което ние, фамилията Силвър винаги е искала. Само ако Арнолд. Прекъснах го. Господин Силвър, стар обичай при автомобилните състезатели е, ако са имали злополука, веднага, още преди да започне голямата треска, да изминат още веднъж същата отсечка. По този начин може да бъде предотвратен евентуален шок или сериозна беда. Готови ли сте за старт? Или да почакаме още малко? Силвър хвърли бърз поглед навън. За миг се поколеба. После повторно хвърли поглед към магазина отсреща. Някой беше застанал пред витрината, а след това бавно отвори вратата. Клиент. Прошепна Александър. Господин Зомер. Пресякохме оглушително шумната улица. Силвър отново си беше същият. На отсрещния тротуар забавихме ход. Когато имаше клиенти, никога не спирахме направо пред витрината, а на около 20-ина крачки в страни от нея. Така Силвър имаше време да влезе бавно и спокойно в магазина. Обикновено той обслужваше всички сам, ако станеше нужда, аз пристигах по-късно, като някакъв случайно появил се музеен експерт. Всичко стана много бързо. Клиентът беше мъж около 50-те. Носеше златни очила. Попита за цената на молитвеното килимче с синята нишка. $450, обясни Силвър, внезапно окрилен от преодоляната опасност. Клиентът го погледна с усмивка. За някакъв си килим, полуантичен гордес. 100. По-скоро ще го подаря. Добре, съгласи се мъжът. Дадено. Но не на вас, отговори Силвър. По молитвената нишка наскоро са правени корекции, заяви мъжът. Бордюрът отгоре е допълнително поставен. Дори и цветът е коригиран на много места с анилинови препарати. Направо развалина. Ще стане за бърсалка. Видях през прозореца, че Силвър се ядоса. Тайно ми даде знак да му се притека на помощ. Влязох вътре. Широкият гръб на клиента ми се стори някак смътно познат.
По една случайност, господин Зомер от Лувъра в Париж е тук, в Ню Йорк, каза Силвър. Тък му прави експертиза на нашите килими и сигурно може да ви даде компетентен отговор. Клиентът се обърна, сваляйки златните си очила. Зигфрид. Възкликнах аз очудено. Как се озова тук? А ти, Лудвик? Господата се познават. Попита Силвър с любопитство. И още как? Били сме ученици на един и същ учител. Зигфрид Розентал тайно сложи пръсти върху устните си. Разбрах знака и не издадох името му. Работя за магазина за килими в Синсинати, поясни той. Купуваме килими на старо. Полуантични, с наскоро преправени молитвени нишки, прясно боядисани, накратко, развалини, нали така? Допълних аз. Розентал се усмихна. Всеки прави каквото може. Колко струва килимът в действителност? За тебе 375, ако господин Силвър е съгласен. Розентал трепна, сякаш уса бе влязла във врата му. 400, отсече Силвър и добави, заплащането в брой. Погледът на Розентал доби изражение на умиращ Сан Бернар. Ама и ти си един приятел. Боря се за живота си, отвърнах аз. За съжаление, в същия бранш, както и ти. Като експерт от Лувъра в Париж ли? Като свободен търговски агент, както и ти. Розентал получи килима за $370. Искаш ли да пинем някъде нещо? Попитаме той. Нали трябва да полеем ненадейната си среща? Намигна ми. Бог да е с вас. Пожелани Силвър. Приятелството е нещо свято. Дори при конкуренцията. Отново прекусихме оглушително шумното авеню. Розентал носеше навитие на рулок или им подмишница. Как се казваш сега? Попитах глас. Както винаги. Трябваше да се откажа само от собственото си име Зигфрид. С такова име днес човек не може да продава килими. Къде отиваме? В едно чешко кафене. Там има сливова. И кафе. Мици не беше изненадана, когато влязохме. В кафето нямаше никой друг, освен нас. Розентал разгъна килима на пода. Какво синьо? Дни наред гледах този килим да виси на витрината при вас. Той щеше да бъде тъкмо по вкуса на Лудвик Зомер. Мици донесе сливовата. Беше югославска, останала от преди войната. Пиехме мълчаливо. На никого от двама ни не му се щеше да разпитва за миналото на другия. Накрая Розентал каза. Е, хайде, питай. Ти също познаваш Елина. Поклатих глава. Знаех само, че е била в концентрационния лагер. Ти не я ли познаваше? Вече всичко се е объркало в главата ми. Е, добре тогава. Та ето какво се случи. Аз успях да я измъкна оттам. Тя беше болна, а лекарят беше разбран. Изпрати я в болницата. Имаше рак. След 6 седмици тамошният лекар я отпрати вкъщи, не обратно в лагера. Преди това живеехме в една малка стайчка, където бяха и нещата ни. Съдържателката на къщата беше неприятно изненадана, когато си ги поискахме обратно. Лина бе пришила към фустата си няколко бижута, фустата и дрехите бяха изчезнали. Съдържателката твърдеше, че били откраднати. Не можахме да направим нищо, трябваше да се радваме, че поне ни дадоха да се нанесем в таванската стайчка. Жена ви и без това няма да има повече нужда от дрехи, каза съдържателката, за да ме утеши. Състоянието на Лина се влошаваше все повече. 2 седмици по-късно се прибирах от работа, нали можеш да си представиш каква е работата на един търговски агент на килими, и тъкмо успях да видя как Лина бе изблъскана от къщата от 3 агенти на гестапо. Тя едва вървеше. Някой беше направил донос срещу нея. Тя ме видя на улицата. Изведнъж очите и сякаш щяха да изхвръкнат от орбитите. Никога не съм изживявал подобно нещо. Очите й крещяха, бягай! Главата й едва забележимо се помръдваше. Беше онемяла. Стоях като вцепенен. Гледах безмълвен. Не можех нищо да сторя. Нищо. Можех само да бъда убит или замъкнат заедно с нея. Не можех да взема никакво решение. Изведнъж всичко наоколо замря. Там бяха само очите на Лина. Главата ми беше като от камък. Бягай, крещяха тези очи. Хората от гестапо бяха нервни. Грубо я блъснаха в колата. Докато я набутваха вътре, тя изви глава назад. Погледна ме. Устата й се помръдваше. Усмихваше се. Усмихваше се безустни. Това бе и последното, което видях от нея. Тя се усмихваше. Когато отново бях в състояние да се движа, всичко вече беше свършило. Не мога да го проумея. До ден днешен.
беше говорил с тих, монотонен глас. Изведнъж капчици пот избиха на челото му. Той ги избърса, но те отново се появиха. После пристигнаха документите, продължи той. Една седмица по-късно. От роднините ни в Синсинати. Бюрокрация? Всичко става твърде бавно. Вече беше прекалено късно. Забравили ги били в консулството. Представяш ли си? Можеш ли да го разбереш? Аз не. До ден днешен не мога. За всичко беше вече прекалено късно. А тъкмо за това бяхме спестявали. За пътуването. За лекарите в Америка. Толкова много неща от онова време вече ми се губят. Исках да остана. Исках да потърся Лина. Исках да се предам. Да предложа размяна. Бях направо полудял. Хазяйката ме изхвърли. Губят ми се вече толкова много неща. Някой ми помогна. Нищо не разбирам. Ти разбираш ли нещо, Лудвик? Поклатих отрицателно глава. Ти сега се казваш Зомер, каза изведнъж Розентал. Значи той е умрял. Кимнах утвърдително. Най-страшни бяха първите седмици, продължи той. Това, че ония чудовища завлякоха Лина толкова болна. Това не можах да го проумея. Той започна да навива килима. Беше като стена, в която си блъскам главата. После в главата ми влезе друга мисъл, която също не разбирах до край. Реших, че може би ще страда по-малко, защото и без това вече толкова бе страдала. Така, както човек не усеща болката от една рана, ако получи и втора, която го боли по-силно. Казват, че било така при улучените на два пъти от куршум. Звучи налудничаво, нали? Накрая започнах да си мисля, че може би не е понесла пътуването и така не е имало време да я измъчват. За няколко дни тази мисъл беше за мен нещо като ужасяваща утеха. Разбираш ли това? Може да са я закарали в болницата, като са забелязали какво има, изразих предположение аз. Вярваш ли в това? Възможно е. Ставали са и такива неща. Какво е собственото ти име сега? Не мога да те наричам вече Зигфрид. Розентал мрачно се усмихна. Нашите родители оптимисти, с техните собствени имена, нещо в тоя дух, така ли? Сега се казва Мървин. Той постави килима върху канапето до себе си. Лина имаше роднини в Синсинати. Сега работя за тях. Като пътуващ търговец на килими. Той дълго ме гледа и после продължи. Не можех да остана сам. Полудявах. Преди половин година отново се ожених. За жена, която не знае за тези неща. Представяш ли си? Аз не. Понякога, когато се връщам от командировка, се питам, какво прави тази чужда жена тук? Това трае само миг. Докато влизам в къщи. А тя е толкова приветлива и тиха. Не мога да живея сам. Иначе стените ще се сгромолясат върху мен. Разбираш ли ме? Кимнах утвърдително. Сегашната ти жена не усеща ли това? Не знам. Имам чувството, че тя абсолютно нищо не подозира. Често сънувам. Ужасни сънища. Тогава виждам очите на Лина. Тези черни дупки, които можеха да крещят. Какво ли крещят те сега? Че съм ги изоставил? Но тя отдавна е мъртва. Знам това. А тези сънища? Какво означават те? Ти никога ли не сънуваш? Напротив. Често. Какво означават те? Това, че някой ни вика ли? Не, само това, че ти самият викаш. Така ли мислиш? Какво означава това? Че не трябваше да се женя повторно? Това ли? Не. Тогава пак щеше да сънуваш същите сънища. Може би дори още по-лоши. Понякога ми се струва, че като се ожених повторно, извърших предателство спрямо Лина. Но бях много съсипан. А и сега е съвсем различно. Различно от онова с Лина, разбираш ли? Горката жена, въздъхнах аз. Кой? Лина ли? Не. Сегашната ти съпруга. Никога не се е оплаквала. Толкова е тиха. На 40-те. Тя също е щастлива, че не е повече сама. Така поне си мисля. Не знам. Розентал ме погледна. Мислиш ли, че съм извършил предателство? Понякога нощем човек го обземат толкова тягостни мисли. Тези очи. И лицето. Бяло. И само очите. Те крещят. И питат. Или пък може би не питат. Ти как мислиш? Не мога да говоря с никого тук за тези неща. Само защото те срещнах, затова и те питам. Не ме щади. Кажи ми направо какво смяташ. Не знам, отговорих аз. Едното сигурно няма нищо общо с другото. И въпреки това, такива неща стават. Всичко се обърква. Розентал събори чашата си. После я вдигна.
Сливовата потече на гъста струйка по покривката на масата. В главата ми нахлуха едновременно много и най-различни спомени от живота ми. Ти какво смяташ? Розентал настояваше да му отговаря. Не знам. Едното няма как да помогне на другото. Лина ти беше отнета. Внимавай да не загубиш и жената, която сега живее с теб. Как така? Какво имаш предвид? Защо трябва да я губя? Ние никога не се караме. Никога. Усещах как се свивам под вцепенения му поглед. Не знаех какво да кажа. Все пак човекът си е човек, измърморих най-накрая. Даже да не го обичаш. Мразех се заради тази фраза. Но нямаше какво друго да кажа. А жената може би е щастлива само тогава, когато чувства, че и мъжът до нея е поне малко щастлив, добавих и още повече се намразих заради тези банални клишета. Какво значи щастлив? Кой тук говори за щастие? Попита Розентал недоумяващо. Предадох се. Добре, че поне си имаш някого, обясних аз. Така ли мислиш? Да. И това не е предателство. Не. Добре. Розентал стана. Мици се появи. Нека аз платя, предложи той. Моля те. Плати и взе килима под мишница. Има ли тук някъде таксита? На следващия ъгъл. Излязохме на улицата. С Богом, Лудвик. Каза Розентал и си сложи златните очила. Не знам дали се радвам, че те срещнах отново. Може би да. Само че не зная искам ли да те срещна някога пак. Разбираш ли? Кимнах и отвърнах. И аз също не вярвам, че някога ще дойда в Синсинати. Мойков не е тук, каза Мария Фиола. Остави ли е хладилника отворен? Попитах аз. Тя кимна утвърдително. Днес, обаче, още не съм крала от водката. Днес още не. Имам нужда от една чашка, обясних. И то от една чашка истинска руска водка. Подарък от една непозната шпионка. Ето, тук има още малко от нея. За нас двамата с теб. Отворих хладилника на Мойков. Там няма нищо такова, обади се Мария. Вече проверих. Ето я. Извадих отвътре една бутилка, върху която беше залепен голям етикет с надпис «Внимание, рициново масло». Това е тя. Етикетът е само превентивно средство, за да бъде държан на страна Феликс О'Брайън. Взех две чаши от хладилника. От топлия въздух в кухнята те веднага се запотиха. Ледено студена. Обявих тържествено. Така, както трябва да бъде. На здраве! Вдигна чашата Мария Фиола. На здраве! Прекрасно е, нали? Не знам. Няма ли малко вкус на масло? На рициново масло? Погледнах я очудено. Що за въображение, помислих си. Господ да ми е на помощ в по-нататъшния ми живот. Не, няма никакъв вкус на масло, възразих аз. Хубаво е, щом винаги един от нас двамата знае точния отговор, каза тя и добави, тогава ще има по-малко изненади. Какво има в голямата купа там отдолу? Гулаш, отговорих. Купата е залепена с тиксо. Пак заради лакомия Феликс О'Брайън. Не можах да измисля нито един надпис, който би могъл да го държи далеч от купата. Той умита просто всичко, даже и да му сложат етикет с надпис «Отрова за плъхове». Затова и тиксото е тук. Отлепих го, повдигнах капака и обявих, приготвено от унгарска готвачка. Подарък от един добродушен меценат. Мария Фиола се засмя. Получавате много подаръци. Готвачката красива ли е? Хубава е като кон в пивоварна и тежи само 200 фунта. Вечеряхте ли вече, Мария? Пламъчета светнаха в очите й. Какво очаквате да чуете, Лудвик? Манекените живеят на кафе и сок от грейпфрут. И на сухари. Разбирам, кимнах. Значи винаги са гладни. Винаги са гладни и никога не им е разрешено да ядат, каквото им се иска. Само понякога могат да правят изключение. Като днес, например. С гулаш. По дяволите. Извиках аз. Нямам електрически котлон, за да го стоплим. А и не знам дали мой коф има. Не може ли да се яде студен? Боже опази! Ще хванеш туберкулоза и мозъчна атрофия. Но имам приятел, който управлява цял арсенал от електроуреди. Ще му се обадя. Той може да ни даде назаем един котлон. Ето, тук на първо време има краставички с копър. Много добре ще вървят с втора водка. Развих краставичките от хартията, а след това се обадих на Хирш. Можеш ли да ми дадеш назаем един котлон, за да си стопля гулаша, Роберт? Разбира се. Какъв цвят? Какво общо има тук цветът?
Какъв цвят е косата на дамата, с която искаш да ядеш гулаша? Искам да ти дам подходящ котлон. Ще го ям с мой коф, казах в отговор. Котлонът, следователно, би трябвало да е плешив. Мойков преди 2 минути беше тук и донесе водка. Каза, че искал да отскочи до Бруклин. Ти, обаче, не се безпокой, ела, безобиден лъжец такъв. Поставих слушалката върху вилката. Ще ни дадат котлона, обявих аз. Отивам бързо да го взема. Ще ме почакаш ли тук? С кого? С Феликс О'Брайан ли? Засмях се. Добре, да вървим заедно. Или искаш да вземем такси? Не в такава вечер. Не съм чак толкова гладна. Беше медено златиста вечер, пропита от унила лятна топлина. Децата седяха уморено на стълбите пред къщите. Кофите за буклук така воняха, че човек можеше да ги помисли за бъчви с леко ферментирало лошо вино. Търговецът на плодове Емилио, който сигурно беше натрупал състояние от масови кремации, възбудено ми махна с стръкче бели орхидеи за дядин куп лилии и банани. Вероятно беше направил някоя нова покупка на старо. Колко красиво и светло се отразява слънцето в прозорците отсреща, обърнах се аз към Мария и посочих отсрещната страна. Като старо злато. Тя кимна в знак на съгласие. Не обърна внимание на Емилио. Човек има усещането, че се носи из въздуха и му е чисто и леко, отговори тя. Стигнахме до магазина на Роберт Хирш. Аз влязох. Къде е котлонът? Защо оставяш дамата да чака навън? Попита той. Доведи я вътре. Много е хубава. Да не би да те е страх от нещо? Огледах се. Мария стоеше на улицата между пешеходците. Беше часът на прибиращите се у дома майки. Връщаха се вкъщи след поредната партия брич и поредната размяна на клюки у съседите. Мария стоеше сред тях, подобна на млада амазонка, запокитена незнайно защо в плоската рационална действителност. Витрината, която ни делеше, я правеше някак странно далечна и чужда. Едва я разпознах. Внезапно, обаче, осъзнах какво имаше предвид Хирш. Исках само да взема електрическия котлон, Роберт. Още няма да ти го дам. Преди 1 час самият аз затоплих на него моя гулаш с Митаненбаум. Чаках Кармен за вечеря. Този звяр закъснява вече 45 минути. Освен това днес са и последните предварителни състезания за определяне на отборите за първенствата по бокс. Защо не останеш? Има достатъчно храна. А и Кармен ще дойде. Да се надяваме. Само за миг се поколебах. След това се сетих за тапицираната с плюш стая, за стаята на мъртвия емигрант зал и за Феликс О'Брайан. Страхотна идея. Възкликнах. Излязох навън и тръгнах към намиращата се на около метър от мен амазонка. Отраженията на рекламните светлини сякаш сипеха върху нея дъжд от златисти и сивкави искрици. От това тя изглеждаше като с някакъв звезден орел. После, когато стоях вече до нея, ми се стори някак по-позната и близка от когато и да е била преди това. Каква невероятна измама от отражения и светлосенки, помислих си озадачен. Поканени сме на вечеря, съобщих и добавих, и на борба по бокс. А моят гулаш? Готов е. На масата е вече. Амазонката ме погледна изненадано. Тук ли? Да не би да сте разнесли из целия град купи с гулаш? Само на стратегически места. Видях, че се задава Кармен. Носеше светъл дъждобран без качулка. Вървеше така невъзмутимо по улицата, като че там нямаше никой друг, освен нея. Не разбирах защо носи дъждобран. Беше горещо. Вечерното небе беше ясно, но вероятно тя и това бе забравила. Малко позакъснях, обясни тя. Но когато става дума за гулаш, това няма кой знае какво значение. И без това е по-вкусен подгряд. Взе ли и черешов щрудел, Роберт? Има черешов щрудел, ябълков щрудел и щрудел с извара. Донесоха ги днес сутринта. От неизчерпаемия резервуар на кухнята Смит. Има дори водка и краставички с копър, възкликна Мария изненадана. Водка от избата Мойков. Цяло чудо! Очите на телевизорите изсветляха и опустяха. Боксът свърши. Започнаха рекламите. Хирш изглеждаше изтощен. Кармен спеше, отпусната и спокойна. Боксът прекалено много я беше отекчил. Какво ти казах? Някак екзалтирано извика Хирш, макар и малко пообъркан. Оставете я да спи, прошепна Мария Фиола. Аз трябва да вървя. Много благодаря за всичко. За първи път в живота си съм сита. Прекалено сита. Лека нощ. Излязохме на улицата.
Той сигурно иска да остане насаме с приятелката си, каза тя. Не знам дали това е точно така. При него нещата са малко по-сложни. Тя е много хубава. Харесвам хубавите хора. Но понякога ме натъжават. Защо? Защото не остават задълго такива. Нищо не остава вечно такова, каквото е. Напротив, възразих аз. Злината на хората остава. От друга страна, няма ли да е ужасно, ако всичко си оставаше непроменено? Колко скучно, колко монотонно би било. Ще ни липсва промяната, а с нея и надеждата. И смъртта, добави Мария Фиола. Онова, което никой не може да разбере. Вие не се ли страхувате от нея? Погледнах я. Какъв трогателно наивен въпрос. Не знам, отвърнах. От смъртта може би не. По-скоро от умирането. Не зная съвсем точно дали това е страх. По всякакъв начин, обаче, бих се постарал да го предотвратя. Така си и мислех, каза тя. Ужасно се страхувам от смъртта. От нея, от старостта и от самотата. А вие не се ли страхувате от тях? Поклатих глава. Що за тема на разговор, помислих си. За смъртта не се говори. Такъв разговор е бил подходящ и е имал смисъл за 19 век, когато смъртта все още е била следствие на болести, а не на бомби, артилерия, политически и изтребителски морал. След това възкликнах. Колко е хубав туалетът ви. Това е летен тайор. Отман Боше. Взет назаем за тази вечер, за пробите. Утре трябва да го върна обратно. Мария се засмя. Назаем, както е и всичко останало по мен. Това само увеличава чара ви. Такой иска да бъде вечно самия себе си. Светът очаква с отворени обятия онзи, който взема назаем. Тя ми хвърли бърз поглед. И който краде ли? Не съвсем. Той вече иска да притежава. Това е различно. А ние не искаме това, така ли? Не, отвърнах аз. Ние и двамата не искаме това. Стигнахме втора авеню. По алеята на хомосексуалистите цареше пълно оживление. Най-различни на цвят пудели клечаха в канавката. Златни веришки проблясваха по ръцете на собствениците им. Дали човек би се страхувал по-малко, ако всичко му е безразлично? Попита Мария и заобиколи два лаещи дакела. Повече, отговорих аз. Нали тогава не му остава нищо друго, освен страха? И съвсем никаква надежда ли? Напротив, надеждата също му остава. Докато диша, тя умира по-трудно от самия човек. Стигнахме до къщата, където живееше тя. В рамката на вратата изглеждаше толкова слабичка и крехка, но в същото време някак странно неуязвима, фаровете на колите обливаха лицето и в светлина. Теб не те е страх, така ли? Попита тя. В момента не, отвърнах аз и я притеглих към себе си. В хотела заварих Феликс О'Брайан пред хладилника. Бях влязъл много тихо и той не ме бе усетил. Пред него стоеше супникът с гулаш, а той, хванал в ръка един голям черпак, унесено ядеше. Устата му беше цялата изпоцапана. До себе си беше сложил и бутилка бира Будвайзер. Добър апетит, Феликс, казах аз. Той изпусна лъжицата и извика. Дявол да го вземе. Ама че късмет. А после заобяснява, човекът е слаб, господин Зомер, особено когато остане сам нощем. Бях забелязал, че не е докоснал руската водка. Предупредителният надпис върху етикета явно бе подействал. Продължавайте да си ядете, Феликс, подканих глас. Има и малко останал сладкиш. Ометохте ли вече краставичките с копър? Той кимна. Добре, сега ометете и всичко останало, насърчих го. Воднистите очи на Феликс се плъзнаха по отворения хладилник. Не мога. Но ако ми разрешите, ще занеса останалото на семейството ми. Все още има достатъчно. Добре, така да бъде. Но трябва да донесете супника обратно. Не е мой. И то здрав и чист. Разбира се, че здрав. Вие сте истински християнин, господин Зомер. Макар и да сте евреин. Отидох в стаята си. Страх, помислих си. Има много видове страх. Сетих се за Розентал и неговата налудничава представа за вярност. Ала като си помисли човек, нощем тази представа съвсем не изглеждаше така налудничава. Тогава са в сила други закони, различни от тези, които са валидни през деня. Закачих стария си, подарен ми от Зомер костюм в гардероба и изпразних чантите. При това намерих писмото на емигранта Зал, което аз не бях изпратил. Откъде можеше да знае човек, че ще изпращат жени и деца също в лагерите? Трябваше да остана при вас. Дълбоко се разкаивам за това, че не го сторих.
Любима моя Рут, толкова често те сънувам. Ти винаги плачеш. Внимателно сложих писмото на страна. Долу негърът, който прибираше буклука, запя някаква песен.